10. Независимо от уверенията на Никол, че всичко в Нюидън отговаря на казаното от нея във видеофилма, командир Макмилън отказа да разреши на екипажа и пътниците на Пинта да влязат в рама и да се настанят в новите си домове, преди да се убеди, че не съществува никаква опасност. Проведе дълъг разговор с земния персонал на МКА и после изпрати малка група, начело с Дмитрий Уланов, които да получат допълнителна информация. Главният лекар на Пинта, на Мусен Дъкчанин на име Дарован Рос, беше най-важният член в екипа на Уланов. Кенджи Уатанабе и двама от войниците от предишния разузнавателен отряд също придружиха руския инженер. Инструкциите към лекаря бяха недвусмислени. Той трябваше да прегледа семейство Уейкфилд, всеки един от тях, и да потвърди, че са човешки същества. Втората му задача беше да изследва биотите и да класифицира небиологичните им характеристики. Всичко беше извършено без премеждия, макар че по време на прегледа Кати Уейкфилд не желаеше да сътрудничи и се държа саркастично. По предложение на Ричард, един от роботите Айнщайн разглоби на части един Линкълн и демонстрира на функционално ниво как работят най-съвременните подсистеми. Както се очакваше, Дмитрий Уланов беше силно впечатлен. Два дни по-късно пътниците на Пинта започнаха да се пренасят на рама. Гвардия от биоти помагаше за разтоварването на космическия кораб и за прехвърлянето на всички припаси в Нюидън. За тази работа им бяха нужни 3 дни. Но къде щеше да се настани всеки? По решение, което по-късно щеше да се окаже с неочаквано важни последици за колонията, почти всичките 300 пътници от Пинта избраха да живеят в югоизточното градче, където се бяха настанили и семейство Уейкфилд. Само Макс Пакет и шепа фермери се заселиха направо в селско-стопанския район, разположен в северния край на Нюидън. Семейство Уатанабе си избраха една малка къщичка, която се намираше на същата алея с тази на Ричард и Никол. Още от самото начало между Кенджи и Никол възникна естествена симпатия и първоначалното им одобрение прерастваше в приятелство след всяка следваща среща. През първата вечер, която Кенджи и Най прекараха в новия си дом, те бяха поканени да споделят семейната вечеря на Уейкфилд. «Защо не се преместим във всекидневната? Там е по-удобно», предложи Никол, когато приключиха с храната. «Линкълн ще разчисти и ще се погрижи за съдовете». Уатанабе се надигнаха от масата и последваха Ричард към вратата в другия край на столовата. По-младите Уейкфилд учтиво изчакаха Кенджи и Най да излязат и едва тогава последваха родителите си и гостите в крокетната всекидневна, разположена в предната част на къщата. Бяха изминали 5 дни, откакто разузнавателният отряд на Пинта беше проникнал в рама за първи път. 5 удивителни дни, си мислеше Кенджи, докато се настаняваше. В главата му се въртеше калейдоскоп от разбъркани впечатления, все още неподредени в ума му. И тази вечеря е като капак на всичко. Преживяванията на това семейство са невероятни. Вашите разкази, обърна се Най към Ричард и Никол, когато всички се настаниха, са просто главозамайващи. Искам да ви попитам за толкова неща, че просто не зная откъде да започна. Най-много ме заинтригува съществото, което наричате Орел. Дали той е един от извънземните, които са построили орбиталния възел и рама? Не, отвърна Никол. Орелът също беше биот. Поне така ни каза, а нямаше причина да не му вярваме. Беше създаден от разума, управляващ орбиталния възел, за да се срещаме с нещо конкретно, материално. Но тогава кой е конструирал орбиталния възел? Съвсем сигурно този въпрос се отнася към информация от трето ниво, отвърна усмихнато Ричард. Кенджи и Най се разсмяха. Никол и Ричард им бяха обяснили информационната йерархия на Орела още по време на дългите разговори край масата. Питам се дали е възможно, разсъждаваше на глас Кенджи, да възприемем същества, които са толкова развити, че техните машини могат да създават други машини, които са по-умни от нас самите. А пък аз се питам дали е възможно, прекъсна го на свой ред Кати, да обсъдим някои по-банални въпроси. Например, къде са всички млади хора на моята възраст? До сега май не съм видяла повече от 2 колонисти между 12 и 25. По-голямата част от младежкия състав е на борда на Нина, отвърна Кенджи. Тя трябва да пристигне след около 3 седмици и ще докара основната част от населението. Ние на Пинта бяхме подбрани да верифицираме видеофилма, който получихме. Какво е верификация? Запита Кати. Проверка на верността и точността, отвърна Никол.
Малко или повече. Това беше една от любимите думи на дядо ти. И като стана дума за дядо ти, той вярваше, че на младите трябва да им се дава възможност да слушат разговорите на възрастните, но не и да ги прекъсват. Тази вечер имаме да обсъждаме много неща с семейство Латанабе. Не е нужно вие четиримата да оставате. Искам да изляза и да видя светлините, каза Бенджи. Моля те, Ели, ела с мен. Ели Уейкфилд се изправи и хвана Бенджи за ръка. Двамата възпитано казаха лека нощ и бяха последвани от Кати и Патрик. Отиваме да видим дали няма да открием нещо по-вълнуващо, каза Кати, докато се оттегляше. Лека нощ, господин и госпожо Латанабе. Майко, ще се върнем след няколко часа. Когато и последното от децата напусна всеки дневната, Никол поклати глава. Откак Пинта пристигна, Кати е толкова възбудена, че нощно време почти не спи, обясни тя. Иска да се срещне и да разговаря с всички. Биотът Линкълн, който беше приключил с почистването на кухнята, стоеше, без да се натрапва, край вратата, зад стола на Бенджи. Ще желаете ли нещо за пиене? Никол се обърна към Кенджи и Най, посочвайки с ръка хуманоида. Не разполагаме с такива деликатеси като пресните плодови сокове, които сте донесли от земята, но пък Линк може да забърка някоя интересна синтетична измислица. За мене не, отвърна Кенджи и поклати глава. Но си давам сметка, че прекарахме цялата вечер в разговор единствено за невероятната ви Одисея. Вие сигурно имате въпроси към нас. В края на краищата, от изстрелването на Нютон от земята са изминали 45 години. 45 години. Мисълта преряза Никол. Нима е възможно. Нима Женевия вече е на 60. Никол си припомни съвсем ясно последната среща с баща си и дъщеря си. Пиер и Женевиев я бяха придружили до летището на Париж. Дъщеря я беше прегръщала страстно до последното повикване за полета, а после беше погледнала майка си с любов и гордост. Очите на момичето бяха пълни с сълзи. Женевиев не беше в състояние да отрони и дума. През тези 45 години баща ми е починал. Женевиев е станала стара жена, може би дори баба. Докато аз се скитах из времето и пространството. В страната на чудесата. Спомените бяха твърде мъчителни за Никол. Тя си пое дълбоко дъх и се стегна. Когато се завърна към настоящето, във всекидневната на семейство Уейкфилд продължаваше да цари мълчание. Всичко наред ли е? Запита Кенджи с разбиране. Никол кимна и се загледа в кротките открити очи на новия си приятел. За миг си представи, че разговаря с колегата си космонавт от Нютон, Шигеру Такагиши. Този човек е изпълнен с внимание също като Шик. Мога да му се доверя. И е разговарял с Женевиев само преди няколко години. Голяма част от общата история на Земята ни беше предадена откъслечно по време на многото разговори с другите пътници от Пинта, изрече Никол след продължително мълчание. Но ние не знаем абсолютно нищо за семействата си, с изключение на това, което ни казахте тази вечер. Ричард и аз бихме желали да знаем дали не си спомняте други подробности, които сте изпуснали при първия ни разговор. Всъщност, каза Кенджи, днес след обед прегледах дневниците си и препрочетох това, което съм записал, когато извършвах предварителните проучвания за Нютон в архива. Най-важното, което пропуснах да спомена, е колко много Женевиев прилича на баща си, особено от устата надолу. Лицето на крал Хенри беше впечатляващо, сигурен съм, че си спомняте. Когато порасна, чертите на Женевиев се източиха и лицето й невероятно заприлича на неговото. Ето, вижте, успях да открия няколко снимки от трите дни, които прекарах в Бавоа. Намираха се в базата ми данни. Фотографиите на Женевиев смазаха Никол. От очите й бликнаха сълзи и потекоха надолу по бузите. Докато държеше снимките на дъщеря си и съпруга Елуи Гастон, ръцете на Никол трепереха. О, Женевиев, ридаеше тя вътрешно. Колко ми липсваш. Колко ми се ще да те прегърна поне за миг. Ричард надзърна през рамото и да види фотографиите. В същото време нежно я погали. Има нещо общо с принца, отбеляза тихо, но мисля, че много повече прилича на майка си. Женевиев е изключително възпитана, държи се великолепно, добави Кенджи. Това ме удиви, като се има предвид колко изстрада, когато през 2238 всички медии вдигнаха шум около нея. Отговори на всичките ми въпроси с голямо търпение.
Възнамерявах тя да бъде една от главните героини в книгата ми за Нютон, докато моят редактор не ме разубеди от проекта. Кои от космонавтите на Нютон са все още живи? Запита Ричард, поддържайки разговора, докато Никол продължаваше да се взира в двете снимки. Само Сабатини, Табори и Яманака, отвърна Кенджи. Доктор Дейвид Браун получи масиран мозъчен инсулт и почина няколко месеца по-късно, до известна степен при загадъчни обстоятелства. Мисля, че беше в 2208. Адмирал Хайлман почина от рак в 2214 или някъде там. Ирина Тургенева беше засегната от пълна мозъчна деградация, стана жертва на синдрома за връщане на Земята, който беше открит при неколцина от космонавтите на 21 веки, в края на краищата, се самоуби в 2211. Никол се бореше с чувствата. Допреди три вечери, обърна се тя към Латанабе, когато в стаята отново се възцари тишина, аз не бях споменавала нито пред Ричард, нито пред децата, че Хенри е баща на Женевиев. На земята само татко знаеше истината. Хенри може и да е подозирал, но не знаеше със сигурност. После, когато ми разказахте за Женевиев, осъзнах, че аз, лично аз трябваше да разкажа на семейството си. Гласът на Никол изтъня и в очите й нахлуха нови сълзи. Тя избърса лицето си с кърпичката, която й подаде най. Съжалявам, рече. Никога не се държа така. Просто ми дойде твърде много, видях снимките и си припомних толкова неща. Докато живеехме на Рама Второ Римско и после на орбиталния възел, намеси се Ричард, Никол беше самата стабилност. Като скала. Независимо с какво се сблъсквахме, независимо колко беше странно, тя беше непоклатима. И децата, и Майкъл Отул, и аз, всички ние зависехме от нея. Много рядко се случва да я види човек. Стига вече, възкликна Никол, след като избърса очите си. Остави снимките. Да говорим за друго. Например, за космонавтите от Нютон и по-специално за Франческа Сабатини. Постигна ли тя това, към което толкова се стремеше? Несравнимите слава и богатство? Почти, отвърна Кенджи. През първото десетилетие на века, когато е била на върха на славата си, аз още не съм бил роден. Но дори сега тя все още е много известна. Поканиха я да даде интервю по телевизията във връзка с важността на реколонизацията на Марс. Никол се наведе напред. Не ви го казах преди, но съм сигурна, че Франческа и Браун отровиха Борзов, като предизвикаха ония симптоми, наподобяващи апендицит. Освен това тя умишлено ме изостави на дъното на шахтата в Нью-Йорк. Тази жена не страдаше от никакви скрупули. Няколко секунди Кенджи помълча, а после каза. През 2208, точно преди да умре, доктор Браун беше със съвършено разстроено съзнание, но понякога имаше периоди на просветление. По време на един от тях той даде фантастично интервю пред репортера на едно списание. Признаваше си частичната отговорност за смъртта на Борзов и обвиняваше Франческа за твоето изчезване. Синьора Сабатини заяви, че интервюто е пълна глупост, ненормални излияния на болен мозък, а после заведе дело срещу списанието за обезщетение от 100 милиона марки и напусна съдебната зала като победител. Списанието уволни репортера и официално и се извини. Франческа винаги побеждава накрая, отбеляза Никол. Преди три години, когато правех първоначалните проучвания за моята книга, аз за малко да възкреся цялата история, продължи Кенджи. Тъй като бяха изминали повече от 25 години, всички данни за Нютоновата експедиция бяха станали обществена собственост и следователно бяха достъпни за всеки, който ги поиска. Открих съдържанието на твоя персонален компютър, включително и данните от Куба, които са били предназначени за Хенри. Бяха разпръснати из телеметрията. Убедих се, че в интервюто на доктор Браун действително се съдържа някаква истина. И какво? Отидох да интервюирам Франческа в дома и в Соренто. Малко след това прекратих работата по книгата. За миг Кенджи се поколеба. Трябва ли да продължа? Питаше се той. Погледна към любимата съпруга. Не, си рече на ум, нито му е времето, нито му е мястото. Съжалявам, Ричард. Беше полузаспал, когато дочу тихия глас на съпругата си. Мхм, каза ли нещо, скъпа? Съжалявам, повтори Никол. Претърколи се към него и намери ръката му под завивките. Още преди години трябваше да ти кажа за Хенри. Още ли си ядосан? Изобщо не съм се ядосвал, отвърна Ричард.
Очудих се, да, може би даже бях смаян. Но не и ядосен. Имала си свои причини да го пазиш в тайна, той стисна ръката й. Пък и това се е случило на Земята, в друг живот. Ако ми беше казала, когато се срещнахме за първи път, можеше и да има някакво значение. Може би щях да ревнувам, със сигурност щях да се чувствам неловко. Но не и сега. Никол се притисна към него и го целуна. Обичам те, Ричард Уейкфилд. И аз те обичам, отвърна той. Кенджи и Най се любиха за първи път, откак бяха напуснали Пинта, и тя заспа непосредствено след това. Кенджи бе очудващо бодър. Лежеше буден в леглото и си мислеше за вечерта, прекарана с семейство Уейкфилд. Неясно защо образът на Франческа Сабатини изплува в съзнанието му. Най-красивата 70-годишна жена, която съм виждал, беше първата му мисъл. И какъв фантастичен живот! В съзнанието му изплува и живият спомен за летния следобед, когато влакът пристигна на гарата в Соренто. Шофьорът на електротакси Тото Такси беше разпознал адреса. Цаписцо звезда, беше казал той, размахвайки ръце, и се беше отправил в посока на Второ Римско палазо Сабатини звезда звезда. Звезда разбира Митал. Б. Пере. Звезда звезда дворецът Сабатини Итал. Б. Пере. Франческа живееше в реставриран хотел с изглед към Неаполския залив. Това беше сграда с 20 стаи, принадлежала някога на принц от 17 век. От кабинета, в който Кенджи очакваше появата на синьора Сабатини, се виждаше седалков лифт, който спускаше желаещите да плуват по склона на пропастта към тъмносините води на залива долу. Лосигнора закъсня с половин час, а после бързо изгуби търпение и настояваше интервюто да приключи. На два пъти подчерта пред Кенджи, че се е съгласила да разговаря с него само защото нейният издател и казал, че той е един млад писател с голямо бъдеще. Честно казано, заяви му Франческа на отличен английски, вече всички разговори за Нютон ме отекчават до смърт. Интересът ти обаче се повиши значително, когато Кенджи съобщи за новите данни и файловете от персоналния компютър на Никол, които са били телеметрирани към Земята по време на последните седмици от мисията, но закодирано. Франческа се умълча, дори се умисли, когато Кенджи сравни личните бележки на Никол с признанието, направено от доктор Браун пред репортера през 2208. Подцених ви, изрече с усмивка Франческа, когато Кенджи я запита не е ли удивително съвпадение фактът, че дневникът на Никол и признанието на Дейвид Браун се застъпват по толкова много пунктове. Тя изобщо не отговори на въпроса му. Изправи се и настоя Кенджи да остане за вечеря. Заяви, че ще разговарят по-късно. Наздрачаване в стаята, където беше настанен Кенджи от управителя на двореца Сабатини, пристигна бележка, в която се съобщаваше, че вечерята ще започне в 8:30 и часа кой вратовръзка са задължителни. В упоменатия час се появи един робот, който го заведе до великолепната трапезария. Стените й бяха покрити с фрески и дамаска, от високия таван висяха искрящи полилей, карнизите бяха изящно резбовани. Масата беше подредена за 10 души. Франческа вече беше там, стоеше край един малък обслужващ робот до една от стените на огромното помещение. Конбано, Уатанабе-сан, обърна се към него на японски, докато му подаваше чаша шампанско. Подновявам голямата приемна, затова ще вземем коктейлите си тук. Твърде нетактично е, както биха казали французите, но няма как. Франческа изглеждаше великолепно. Русата и коса беше събрана в кок, придържан от големи инкрустирани гребени. Огърлица от диаманти обгръщаше шията й, а един единствен огромен сапфир висеше от лежащото отдолу диамантено колие. Роклята без презрамки беше бяла, с басти и плисета, които подчертаваха извивките на все още младежкото наглед тяло. Кенджи не можеше да повярва, че тази жена е 70 годишна. След като му обясни, че в негова чест набързо е организирала празнична вечеря, тя го лови под ръка и го поведе към гоблените, които висяха насрещу положната стена. Чували ли сте нещо за Обузон? Попита. Когато той поклати отрицателно глава, Франческа се спусна в разкази за историята на европейските гоблени. Половин час по-късно тя зае място начело на масата.
Останалите гости бяха един учител по музика от Неапол и неговата съпруга, по общо мнение актриса, двама красиви, смугли, професионални футболисти, пазителят на руините в Помпей мъж в началото на 50-те, италианска поетеса на средна възраст и две млади жени на около 20, и двете поразително красиви. След кратко допитване до Франческа, едната от младите жени седна срещу Кенджи, а другата до него. Столът, наподобяващ трон, който се намираше точно срещу мястото на Франческа в противоположния край на масата, остана свободен. Обаче Франческа прошепна нещо на главния келнер и 5 минути по-късно един много стар човек, куци почти сляп, беше въведен в стаята. Кенджи го позна веднага. Това беше Янош Табори. Храната беше чудесна, разговорите – оживени. Обслужваха ги келнери, а не роботите, които се използваха навсякъде, освен в най-луксозните ресторанти. Всяко ново ястие се поднасяше придружено от различно италианско вино. И компанията бе забележителна. Дори футболистите говореха поносим английски. Освен това се интересуваха и знаеха доста от историята на космоса. Младата жена срещу Кенджи дори беше чела неговата най-известна книга за ранното проучване на Марс. По време на тази вечеря Кенджи, който по онова време беше 30 годишен ерген, значително се поотпусна. Възбуждаше го всичко – жените, виното, разговорите за история, поезия и музика. Един единствен път през двата часа, прекарани около масата, беше споменато следобедното интервю. По време на краткотрайна пауза в разговора между десерта и коняка Франческа се обърна към Янош, като почти крещеше. Този млад японец, той е много умен, мисли, че е открил някакви данни в персоналния компютър на Никол, доказващи ония ужасни лъжи, които Дейвид изрече преди смъртта си. Янош не каза нищо. Изражението на лицето му не се промени. Но след вечерята подаде на Кенджи една бележка и изчезна. Не признавате нищо друго, освен истината, и нямате никаква милост, гласеше бележката. Така вие съдите несправедливо. Аглая и Епанхина до княз Мишкин. Идиот от Фьодор Достоевски. Едва 5 минути след като се завърна в стаята си, Кенджи дочу как на вратата се почука. Той отвори и видя младата италианка, която на вечерята седеше срещу него. Носеше миниатюрни бикини, разкриващи по-голямата част от стройното й тяло. А в ръка държеше мъжки бански костюм. Господин Уатанабе, обърна се тя към него с сексапилна усмивка, бихте ли се присъединили към нас за едно къпане? Тези плувки вероятно ще ви станат. Моментална, огромна вълна поход заля Кенджи и не се отложи бързо. Леко притеснен, той изчака минута или две след като се облече, и едва тогава се присъедини към жената, която го чакаше в коридора. Дори сега, 3 години по-късно, докато лежеше в леглото си в Нюидън до жената, която обичаше, за Кенджи беше невъзможно да си припомни тази нощ в двореца на Франческа, без да изпита сексуално желание. Бяха шестима. Спуснаха се с лифта до залива и плуваха по лунната пътека. В беседката край водата пиха, танцуваха и се смяха. Беше фантастична нощ. Само след час, припомни си Кенджи, всички бяхме щастливи и голи. Планът на играта беше ясен. Двамата футболисти бяха за Франческа, двете мадони за мен. Кенджи взе да се върти в леглото, когато си припомни силата на изживяното удоволствие и открития смях на Франческа, когато го откри преплетен с двете момичета на един от огромните шезлонги край залива. Беше по изгрев слънце. Когато 4 дни по-късно се върнах в Нью-Йорк, моят редактор ме уведоми, че според него трябва да се откажа от проекта за книга за Нютон. Не му възразих. Вероятно сам щях да му го предложа. Ели беше очарована от порцелановите фигурки. Тя взе една от тях, малко момиченце, облечено в светло-синя балетна рокличка, и я завъртя в ръката си. Виж това, Бенджи, обърна се към брат си. Някой си е играл да направи това, и то съвсем сам. В интерес на истината точно тази е копия, обади се продавачът испанец, но оригиналът, от който е снет компютърният отпечатък, е изработен от художник. Днес процесът на репродуциране е толкова съвършен, че дори експертите се затрудняват да разпознаят копията. И вие сте събрали всичко това на земята. Ели махна с ръка към стотината фигурки, разположени на масата в малки стъклени опаковки. Да, изрече гордо господин Мурильо. Макар да бях градски съветник на Севиля, разрешения за строителство и други подобни, жена ми и аз притежавахме също малък магазин.
Влюбихме се в порцелановите произведения на изкуството преди около 10 години и от тогава насам сме колекционери. Госпожа Морильо, жена към края на 40-те, излезе от задната стайчка, където все още се разопаковаше стоката. Много преди да разберем, че Мка ни е избрала за колонисти, бяхме решили, че каквито и ограничения да има за багажа, ще вземем пълната порцеланова колекция с нас, обади се жената. Бенджи държеше танцуващото момиче на сантиметри от очите си. Красиво, изрече с широка усмивка. Благодаря, отвърна господин Морильо, трима или четирима от другите пътници на Нина също са донесли няколко фигурки. Може ли да ги разгледаме? Запита Ели. Ще бъдем много внимателни. Заповядайте, рече госпожа Морильо. Накрая, когато подредим всичко, ще продадем или ще разменим някой от тях, определено това ще бъдат копията. Сега сме ги изложили точно за да им се наслаждават. Докато Ели и Бенджи разглеждаха порцелановите изделия, още няколко души влязоха в магазина. Господин Морильо беше започнал търговията само преди няколко дни. Тук се продаваха свещи, красиви кърпи за хранене и други малки украшения за дома. Хич не си губил времето, Карлос, обърна се към господин Морильо един широкоплещест американец няколко минути по-късно. От поздрава се разбираше, че двамата са били спътници на Нина. За нас беше по-лесно, Травис, рече господин Морильо. Нямаме голямо семейство и се нуждаехме от малко местенце, където да се настаним. А ние даже още не сме си избрали къща, оплака се Травис. Решихме, че ще живеем в това градче, но Челси и децата не могат да открият къща, която да допада на всички ни. На Челси и все и се привиждат духове. Дори и сега не вярва, че Мка казва истината. Признавам, не е лесно да повярва човек, че тази космическа станция е била построена от чуждоземци, само и само за да ни наблюдават. Приказките на Мру щяха да звучат много по-правдиво, ако имаше някакви снимки от пресечната точка на орбитите. Но защо пък ще ни лъжат? Лъгали са и преди. Един ден преди срещата никой дори не споменаваше това място. Челси я мисли, че участваме в някакъв колонистки експеримент на Мка. Тя твърди, че ще останем тук само за малко, а после ще ни прехвърлят на повърхността на Марс, така че двата типа колонии да могат да бъдат сравнени. Господин Морильо се разсмя. Явно Челси я не се е променила, откак сме напуснали Нина. Сетне стана по-сериозен. Знаеш, ние с Хуанита също изпитвахме някакви съмнения, особено след като измина една седмица, а никой дори не беше зървал чуждоземците. Цели два дни се скитахме наоколо, разговаряхме с други хора, всъщност проведохме наше лично разследване. Най-накрая заключихме, че версията на Мру трябва да е вярна. Първо, защото е прекалено абсурдно, за да бъде лъжа. Второ, защото онази жена Уейкфилд беше твърде убедителна. На откритата среща почти два часа отговаряше на разни въпроси и нито Хуанита, нито аз доловихме някакво несъответствие. Трудно ми е да си представя, че някой може да спи 12 години, рече Травис, поклащайки глава. Разбира се. И за нас беше трудно. Но ние отидохме и сами огледахме сомнариума, в който се предполага, че са спали семейство Уейкфилд. Всичко беше точно такова, каквото Никол го описа на срещата. Между другото, сградата е огромна. Има койки и място за цялата колония, ако е необходимо. Някак не е логично Мка да построи такова огромно съоръжение само за да подкрепи една лъжа. Може да си прав. Но както и да е. Ние решихме да се възползваме от това, което ни се предоставя. Поне за момента. Изобщо не можем да се оплачем от условията на живот. Цялото домакинско оборудване е първокласно. Хуанита и аз разполагаме дори с личен робот Линкълн, който да ни помага у дома и в магазина. Ели следеше разговора много внимателно. Помнеше какво й беше заръчала майка и с нощи, когато я попита дали двамата с Бенджи могат да се разходят из градчето. Мисля, че да, скъпа, но ако някой ви разпознае като Уейкфилд и започне да ви задава въпроси, не му отговаряйте. Бъдете учтиви и се приберете у дома колкото е възможно по-бързо. Макмилън не желая да разговаряме с хора извън персонала на МК точно в този момент. Докато Ели се възхищаваше на порцелановите фигурки и дискретно подслушваше разговора между господин Морильо и мъжа на име Травис, Бенджи се изгуби на някъде. Когато тя осъзна, че той не е край нея, обзея паника. Какво зяпаш, приятел?
Резкият мъжки глас долетя от другия край на магазина. Косата е много хубава, отвърна Бенджи. Той беше препречил пътеката между щандовете, така че мъжът и съпругата му не можеха да продължат напред. Момчето се усмихна и протегна ръка към великолепната руса коса на жената. Мога ли да я пипна? Лут ли си? Разбира се, че не. А сега се махай. Джейсън, не дай, мисля, че е слабоумен, рече жената тихо и улови ръката на мъжа си, преди да блъсне Бенджи. В този момент Ели се втурна към брат си. Разбираше, че мъжът е ядосан, но не знаеше какво да направи. Побутна внимателно Бенджи по рамото. Виж, Ели, възкликна той, от възбуда сливаше думите, виж хубавата и жълта коса. Приятел ли ти е той глупак? Високият мъж се обърна към Ели. Бенджи е мой брат, отвърна, запъвайки се, Ели. Разкарай го от тук. Безпокои жена ми. Господине, изрече Ели, събрала кураж, брат ми не е искал да ви обиди. Той никога не е виждал отблизо дълга руса коса. Лицето на мъжа се сгърчи от гняв и объркване. Какво? Погледна към жена си. Какви са тия двамата? Единият е тъпак, а другата. Не сте ли децата на Уейкфилд? Прекъсна го приятният женски глас, който долетя иззад Дели. Ели смутено се извърна. Госпожа Морилиоза стана между тях. Още в мига, когато чуха този разговор на висок тон, семейство Морилио бяха на штрек. Да, мам, отвърна тихо момичето. Да не искате да кажете, че това са две от децата, дошли от далечния космос? Запита Джейсън. Ели успя да замъкне Бенджи до вратата на магазина. Много съжаляваме, извини се тя, преди двамата да си тръгнат. Не искахме да ви създаваме главоболия. Ненормални. Чу нечий глас, докато вратата се затваряше зад гърба им. Измина още един изтощителен ден. Никол беше много изморена. Стоеше пред огледалото и довършваше почистването на лицето си. Ели и Бенджи са имали някакво неприятно премеждие в градчето, обади се Ричард от към спалнята. Не пожелаха да ми разкажат. Този ден Никол беше прекарала на крак 13 дълги часа, като помагаше на новодошлите от Нина да се устроят. Но колкото и да се стараеха тя, Кенджи Уатанабе и другите, все имаше някой недоволен, все оставаха недовършени неща. Много от колонистите бяха изразили открито лошото си настроение, когато Никол се бе опитала да им обясни установените от МКА процедури по разпределението на храната, жилищата и местата за работа. От много дни насам не си доспиваше. Никол се взря в торбичките под очите си. Но ще трябва да приключим с тази група преди да пристигне Санта Мария. Те ще бъдат значително по-трудни. Никол избърса лицето си с една хавлиена кърпа и влезе в спалнята, където Ричард седеше в леглото по пижама. Как мина денят ти? Запита го тя. Горе-долу. Всъщност, доста е интересно. Бавно, но сигурно земните инженери започват да приемат роботите Айнщайн. Направи пауза. Чули какво ти казах за Ели и Бенджи? Никол въздъхна. От интонацията на Ричард разбра истинското му послание. Пренебрегвайки умората, тя излезе от спалнята и тръгна по коридора. Ели вече спеше, но в стаята, която споделяше с Патрик, Бенджи бе все още буден. Никол седна на леглото край него и взе ръката му в своята. Здравей, мамо! Чичо Ричард спомена, че ти и Ели днес след обед сте ходили в градчето, обърна се Никол към най-големия си син. За миг изражение на болка изкриви лицето на момчето, после изчезна. Да, мамо. Ели ми каза, че са ги познали и че един от новите колонисти ги е нарекал с обидни имена, обади се Патрик от другата част на стаята. Вярно ли е, миличък? Запита Никол Бенджи, като продължи да милва ръката му. Утвърдителното кимване на момчето беше едва различимо, после то мълчаливо се втренчи в майка си. Какво значи глупак, мамо? Запита неочаквано и очите му взеха да се наливат със сълзи. Никол прегърна Бенджи. Да не би днес някой да те е нарекал глупак? Запита тихо тя. Бенджи кимна. Думата няма точно значение, отвърна Никол. Всеки, който е по-различен от другите или предизвиква техните възражения, може да бъде напечен глупак, тя отново помилва Бенджи. Понякога хората използват такива думи, без да мислят. Този, който те е нарекал глупак, вероятно е бил объркан или разстроен от нещо друго, което му се е случило, и просто си го е изкарал на теб, защото не те е разбрал. Ти направи ли нещо, с което да го обезпокоиш? Не, мамо.
Само казах, че харесвам жълтата коса на жената. Отне им известно време, но в края на краищата Никол успя да научи същността на това, което се беше случило в магазина за порцелан. Когато прецени, че Бенджи вече се е успокоил, тя прекоси стаята да целуне Патрик за лека нощ. Ами ти, при теб беше ли всичко наред през деня? Почти. Имах само едно неприятно преживяване, в парка. Той се опита да се усмихне. Няколко от новите момчета играеха баскетбол и ме поканиха да се присъединя. Бях ужасен. Неколцина ми се присмяха. Никол дари Патрик с продължителна и нежна прегръдка. Патрик е силен, си рече тя, когато отново се намери в коридора на път към спалнята. Но дори и той се нуждае от подкрепа. Въздъхна дълбоко. Правилно ли постъпвам? За кой ли път се запита тя, откакто времето й беше изцяло заангажирано с плановете за колонията? Чувствам се толкова отговорна за всичко тук. Искам Нюидън да започне добре. Но децата ми все още имат нужда да им отделям по-голяма част от времето си. Дали ще постигна някога необходимото равновесие? Ричард бе все още буден, когато Никол се сгуши край него. Разказа на съпруга си историята на Бенджи. Съжалявам, че не успях да му помогна, отбеляза Ричард, но има неща, които само майката. Никол бе толкова изтощена, че се унесе в сън още преди мъжът и да довърши изречението. Той я докосна решително по ръката. Никол, има още нещо, за което трябва да поговорим. За нещастие и той неотложно, а утре сутринта може и да не останем дълго насаме. Тя се разсъни и погледна въпросително Ричард. Става въпрос за Кати. Наистина се нуждае от помощта ти. Утре вечер ще бъде поредната танцова забава за запознанство, нали се сещаш, че миналата седмица казахме на Кати, че може да отиде, но само ако Патрик я придружи и се приберат в приличен час. Е, тази вечер случайно я видях да стои пред огледалото облечена с нова рокля. Беше къса и много разголена. Когато казах, че тази рокля не е подходящо облекло за обикновени танци, тя изпадна в ярост. Твърдеше, че я шпионирам, и ми заяви, че съм безнадеждно изостанал в модата. Ти какво каза? Укорих я. Изгледа ме с хладен гняв и не отговори. Няколко минути по-късно напусна къщата, без да каже нито дума. Останалите деца и аз вечеряхме без нея. Кати се прибра около половин час преди теб. Миришеше на тютюн и бира. Когато се опитах да я заговоря, тя само каза не ме закачай, после си влезе в стаята и тръшна вратата. Точно от това се страхувах, помисли си Никол. Лежеше до Ричард и мълчеше. Признаците са на лице от най-ранна възраст. Кати е умна, но също и егоистка и деспотична. Точно се канех да забраня на Кати да ходи на танци утре вечер, продължи Ричард, когато осъзнах, че според всички норми тя вече е възрастен човек. В края на краищата регистрационната й карта в административния отдел показва, че тя е на 21. Не можем да се отнасяме към нея като с дете. Но емоционално сигурно е в пубертета, си мислеше Никол и се въртеше в леглото, докато Ричард продължаваше да изрежда трудностите с Кати, откакто първите хора влязоха в рама. За нея нищо не е важно, освен приключението и възбудата. Никол си припомни деня, когато тя и Кати бяха заедно в болницата. Случи се седмица преди пристигането на колонистите от Нина. Кати беше заинтригувана от съвременната медицинска апаратура и искрено се интересуваше от работата й, обаче когато Никол я попита дали не желая да работи тук до започване на университетската година, младата жена се беше изсмяла. Шегуваш се, нали? Не мога да си представя нищо по-отекчително. Особено когато ще трябва да се срещна с стотици нови хора. Нито Ричард, нито аз можем да направи нещо повече, реши Никол с въздишка. Може да ни боли за Кати, можем да й предложим обичта си, но тя вече е твърдо убедена, че нашите познания и опит са неподходящи за нея. В спалнята цареше тишина. Никол се протегна и целуна Ричард. Утре ще говоря с Кати за роклята, но се съмнявам, че ще има някакъв ефект. Патрик седеше сам на един сгъваем стол край стената на училищния гимнастически салон. Когато провлачената музика спря и дозината танцуващи двойки постепенно забавиха движенията си, той отпи от содата и погледна часовника си. Кати Олаф Ларсен, висок швед, чието баща беше член на екипажа на командир Макмилън, си размениха кратка целувка, преди да тръгнат ръка за ръка към Патрик.
Ние с Олаф излизаме навън да изпушим по цигара и да глътнем по още едно уиски, рече Кати, когато двойката доближи Патрик. Защо не дойдеш с нас? Вече закъсняхме, Кати, отвърна Патрик. Нали казахме, че ще си бъдем у дома в 12:30? Шведът потупа снисходително Патрик по гърба. Хайде, момче, отпусни се. Сестра ти и аз се забавляваме чудесно. Олаф беше вече пиян. Лицето му се беше зачервило от алкохола и танците. Той посочи към отсрещната страна на помещението. Виждаш ли онова момиче с червената коса, бялата рокля и големите цици? Името й е Бети, е горещо парче. Цяла вечер те чака да я поканиш на танц. Не щеш ли да те представя? Патрик поклати глава. Виж какво, Кати. Искам да си тръгвам. Седях тук търпеливо. Още половин час, Бепчо, прекъсна го Кати. Ще изляза за малко навън, после ще се върна за няколко танца. И след това веднага си тръгваме. Нали? Тя целуна Патрик по бузата и се отправи заедно с Олаф към вратата. Поредбата на гимнастическия салон пуснаха бърз танц. Очарован, Патрик наблюдаваше как младите двойки се движат в такт с басовия ритъм на музиката. Не танцуваш ли? Запита го един млад мъж, който заобикаляше претъпкания дансинг плътно притиснат до стената. Не, никога не съм опитвал. Младият човек изгледа странно Патрик. После спря и се усмихна. Ами да, ти си от семейство Уейкфилд. Здрасти, казвам се Брайан Уолш. Аз съм от Уисконсин, в средата на Съединените щати. Моите родители трябва да положат тук началото на университета. Откак бяха пристигнали на забавата преди няколко часа, Патрик не бе разменил нито дума с друг, освен с Кати. С радост се здрави с Брайан Уолш и двамата си побъбриха приятелски няколко минути. Брайан, който беше наполовина готов с дипломната си работа по компютърно инженерство, когато родителите му бяха избрани за колония Лоуел, беше 20 годишен и единствено дете в семейството. Освен това изпитваше страхотно любопитство към преживяванията на своя събеседник. Кажи ми, запита той Патрик, когато и двамата започнаха да се поотпускат, наистина ли съществува мястото, дето му викат пресечната точка на орбитите? Или е част от някаква фантасмагория, съчинена от МК? Не, отвърна Патрик, забравил, че от него се очаква да не обсъжда тези неща. Орбиталният възел съществува. Баща ми твърди, че това е междузвездна станция за обработка. Брайан се разсмя непринудено. Значи някъде там край Сириус се намира гигантски триъгълник, построен от неизвестен свръхвид, и неговото предназначение е да им помогне да изучават другите същества, които пътешестват в космоса. Това е най-фантастичната история, която някога съм чувал. В действителност, почти всичко, което ни разказа майка ти на онази открита среща, не беше за вярване. Ще призная обаче, че съществуването на тази космическа станция и технологическото ниво на роботите наистина правят историята и правдоподобна. Всичко, казано от майка ми, е вярно. И някои от най-невероятните неща нарочно бяха изпуснати. Например, майка ми е разговаряла с една змиорка с на метало, която пускала мехурчета. Също. Патрик се спря, припомняйки си предупрежденията на Никол. Брайан беше смаян. Змиорка с пелерина. Как е разбрала какво и говори? Патрик погледна часовника си. Извини ме, Брайан, изрече рязко, но съм дошъл с сестра си и тя очаква да се срещнем. Да не е момичето с малката червена рокличка, която ама наистина е доста изрязана? Патрик кимна. Брайан сложи ръка върху рамото на своя нов приятел. Нека ти дам един съвет. Някой трябва да говори с сестра ти. Начинът, по който се държи с момчетата, кара хората да си мислят, че е лесна. Кати си е такава, изрече отбранително Патрик. Никога не е била с хора, освен с членовете на семейството. Извинявай, Брайан свира мене. Така и така не е моя работа. Виж, защо не ми се обадиш някой път? Много ми беше приятно да разговарям с теб. Патрик се сбогува с Брайан и се отправи към вратата. Къде беше Кати? Защо не се беше върнала в гимнастическия салон? Секунди след като се озова навън, чу високия и смях. Кати стоеше на игрището заедно с още трима мъже, единият от които беше Олаф Ларсен. Всички пушеха, смееха се и пиеха от една бутилка, която минаваше от ръка на ръка. Значи коя поза ти харесваш най-много? Запита един мургав младеж с мустаци.
О, предпочитам да съм отгоре, заяви през смях Кати. Отпи от шишето. Така владее положението. Звучи ми добре, отвърна мъжът, чието име беше Андрю. Той се изкиска и постави многозначително ръка на задника й. Кати го отблъсна, все още смейки се. Секунди по-късно видя Патрик да се приближава. Ела тук, бебчо, извика тя. Тази работа, дето я пием, е огън. Тримата мъже, които бяха затегнали кръга около Кати, леко се отдръпнаха, когато Патрик наближи. Макар че все още беше доста мършав и недоразвит, той беше висок и изглеждаше внушително на мъждивата светлина. Отивам си у дома, Кати, рече Патрик, когато се озова редом с нея. Отказа бутилката. Мисля, че трябва да си тръгнеш с мен. Андрю се разсмя. Ларсен, звучеше саркастично, момичето ти за забавление се придружава от тинейджер. Очите на Кати светнаха от гняв. Тя пое нова глътка от бутилката и я подаде на Олаф. После сграбчи Андрю и го целуна жадно по устата, притискайки плътно тялото си до неговото. Патрик се смути. Олаф и другият мъж взеха да викат и да свиркат, когато Андрю върна целувката на Кати. След почти цяла минута Кати се изскубна. Да си вървим сега, Патрик, рече с усмивка, очите й все още бяха вперени в мъжа, когато бе целунала. Мисля, че за една вечер това му стига. 12. От прозореца на втория етаж Епонин се бе загледала в заоблените гънки на склона. Сок покриваха хълма, фината им мрежа почти скриваше кафеникавата почва. Е, еп, какво ще кажеш? Запита Кимбърли. Определено е добро. А когато засадим гората и тя порасне, през прозореца ще виждаме дървета и трева, дори може би някоя катеричка. Това е допълнително предимство. Не зная, отвърна след няколко секунди някак разсеяно Епонин. Малко по-малък е от апартамента, който харесах вчера в Позитано. И изпитвам известни опасения да живея тук, в Хаконе. Никога не съм познавала толкова много азиатци. Чуй, са квартирантке, не можем да чакаме вечно. Още вчера ти казах, че трябва да побързаме с избора. Имаше 7 двойки, които искаха апартамента в Позитано, и нищо чудно, след като в цялото село бяха останали само 4 квартири, така че ние просто нямахме късмет. Като изключим онези маломерни апартаментчета над магазините по главната улица в Бово, аз не желая да живея там, защото са изложени прекалено на показ, сега ни остава да избираме, или тук, или в Сан Мигел. А в Сан Мигел живеят всички чернокожи и мулати. Епонин седна на един от столовете. Намираха се във всекидневната на малък двустаен апартамент. Беше мебелиран скромно, но прилично, с два стола и голямо канапе, които бяха в същия кафяв цвят, както правоъгълната масичка за кафе. Апартаментът имаше една единствена просторна баня и освен двете спални разполагаше с кухня, свързана с всекидневната. Като цяло не беше повече от 100 квадратни метра. Кимбърли Хендерсън кръстосваше нетърпеливо помещението. Ким, изрече бавно Епонин, съжалявам, но ми е трудно да се съсредоточа върху избора на апартамент, когато ни се случиха толкова много неща. Какво представлява това място? Къде се намираме? Защо сме тук? Мислите й отскочиха назад към невероятното посрещане преди 3 дни, когато командир Макмилън ги беше осведомил, че се намират във вътрешността на космически кораб, построен и съоръжен от извънземни с цел да наблюдават земляците. Кимбърли Хендерсън запали цигара и издуха дима. Тя присвира мене. Глупости, Епонин. Не зная отговора на нито един от тези въпроси. Но зная, че ако не си изберем апартамент, ще ни остане това, което не е харесало на никой друг. Няколко секунди Епонин остана загледана в приятелката си, после въздъхна. Не мисля, че разпределението е честно, оплака се тя. Пътниците от Пинтайнина са си избрали домове още преди да пристигнем. Наложи ни се да избираме измежду отхвърленото. А ти какво очакваше? Отвърна припряно. Кимбърли. Нашият кораб пренасяше осъдени, разбира се, че ще получим остатъците. Но най-сетне сме свободни. Е, тогава, предполагам, че искаш да живееш в този апартамент? Запита най-накрая Епонин. Да, отвърна Кимбърли. Освен това искам да се запишем за другите два апартамента, които разгледахме сутринта край пазара Хаконе, в случай, че ни изключат за този. Ако, след като затворят тази вечер, все още нямаме определена квартира, боя се, че ще се окажем в лошо положение.
Това беше грешка, мислеше Епонин, докато наблюдаваше Кимбърли да обикаля стаята. Не трябваше да се съгласявам да живея с нея. Но какъв избор имам? Квартирите, които се предлагат за самотните, са дупки. Епонин не беше привикнала към бързи промени в живота. За разлика от Кимбърли Хендерсън, която беше натрупала огромен и разнообразен опит още преди да бъде осъдена за убийство на 19 годишна възраст, Епонин беше преживяла едно относително спокойно детство и юношество. Беше израснала в сиропиталище в покрайнините на Лимош, Франция. Никога не беше напускала провинцията, където бе родена, докато професор Мороне я отведе в Париж, за да разгледа големите музеи. Тогава Епонин беше на 17 години. За нея решението да приеме назначение в колония Лоуел беше безкрайно трудно. Но в противен случай я очакваше доживотно заточение в Бурже, а Марс й предоставяше шанса да бъде свободна. След дълго обмислене най-накрая тя събра смелост и реши да подаде молба думка. Епонин беше избрана за колонистка, защото академичната й диплома показваше изключително висок успех, особено в сферата на изкуствата, защото говореше гладко английски и защото беше изряден затворник. В досието и от архивите на МК като най-подходяща длъжност за нея се посочваше гимназиален преподавател по театрално майсторство или рисуване. Независимо от трудностите, свързани с онази част от мисията, включваща полета, Епонин беше изпитала осезаем прилив на адреналин и възбуда, когато Марс за пръв път се появи в прозореца за наблюдение на Санта Мария. Може би тук я очакваше нов живот в нов свят. Обаче два дни преди планираната среща пазачите от МК бяха съобщили, че космическият кораб няма да разгърне совалките за кацане, както беше предвидено по програма. Казаха на пътниците с присъди, че вместо това Санта Мария ще направи малък обход, за да се срещне с марсианска орбитална космическа станция. Съобщението едновременно обърка и разтревожи Епонин. За разлика от повечето свои спътници, тя беше прочела внимателно, предназначените за колонистите материали на МК изобщо не беше срещнала някъде да се споменава подобна марсианска орбитална космическа станция. Никой не каза на Епонин и на другите осъдени какво става, преди Санта Мария да бъде напълно разтоварена, и докато всички пътници и провизии не се пренесоха в Нюидън. А дори и след обясненията на Макмилан малко от осъдените повярваха, че им се казва истината. «Хайде сега», беше казал Уилис Мийкър, «този да не ни взе за глупаци. Че тайфа извънземни били построили, това място и тия шашави роботи. Нагласена работа, казвам ви. Просто ще изпробват някаква нова концепция за затвор». Но, Уили, беше реагирал Малкълм Пийбоди, ами всички останали. Ами онези, които са пристигнали с Пинтайнина. Разговарях с някой от тях. Те са нормални хора, искам да кажа, че не са осъждани. Ако теорията ти е вярна, те какво правят тук? Откъде, подяволите, да знам, сестричке. Не съм гений. Само знам, че оня тип Макмилан не казва цялата истина. Епонин не позволи на съмненията си от изказването на Макмилан да й попречат да отиде с Кимбърли до Сентрал Сити и да подаде молба за трите апартамента в Хаконе. Този път при теглянето те извадиха късмет. Падна им се апартаментът, който си бяха избрали. Двете жени прекараха цял ден в нанасяне в дома край Шерлотски Ялес. Сетне се явиха в бюрото по труда при административния комплекс, за да бъдат настанени на работа. Тъй като двата космически кораба бяха пристигнали доста преди Санта Мария, процедурата по приобщаването на осъдените към живота в Нюидън беше доста внимателно обмислена. Назначението на Кимбърли не отне почти никакво време. Тя имаше великолепни препоръки за медицинска сестра и постъпи в централната болница. Преди да приеме назначението в централната гимназия, Епонин разговаря с инспектора по училищните въпроси и с още четирима учители. Работата и там щеше да налага ежедневно кратко пътуване с влак, а ако избереше мястото в прогимназията в Хаконе, можеше да ходи до там пеша. Но Епонин реши, че си струва. Директорът и учителският състав, който преподаваше в гимназията, и допаднаха твърде много. Първоначално другите седем лекари в болницата изпитваха неприязен към двамата си колеги от групата на затворниците, и по-специално към доктор Робърт Търнър, в чието досие тайнствено се споменаваше за две брутални убийства, без да се дават подробности за някакви смекчаващи вината обстоятелства. Но след седмица или малко повече неговите умения,
познания и професионализъм станаха очевидни за всеки го. Ето защо с тайно гласуване персоналът го избра за директор на болницата. Доктор Търнър беше доста изненадан от този избор и в кратката си реч по повод приемането на поста даде тържествено обещание да се посвети изцяло на благополучието на колонията. Първото му официално действие бе да предложи на временната управа в града всеки гражданин на Нюидън да бъде подложен на цялостен медицински преглед, така че личните медицински картони да могат да бъдат осъвременени. Когато предложението му бе прието, доктор Търнър разпредели роботите ТИАСО из колонията да изпълняват задачите на фелдшери. Биотите извършваха всички обичайни изследвания и събираха данни, които да бъдат анализирани от лекарите. Едновременно с това, припомняйки си отличната възможност за обмяна на данни, която съществуваше между всички болници в района на метрополитена Далас, неуморимият доктор Търнър започна да работи с няколко от Айнщайновците по създаването на напълно компютризирана система за диагностика и профилактика на колонистите. Една вечер през третата седмица от пристигането на Санта Мария край Рама, Епонин както обикновено си стоеше сама у дома Кимбърли Хендерсън вече имаше установен дневен график, почти никога не се намираше в апартамента. Ако не беше на работа в болницата, значи беше излязла с Тоширо Накамура и неговите главорези, когато видеотелефонът иззвъня. На монитора се появи лицето на Малкълм Пийбоди. Епонин, произнесе срамежливо, искам да те помоля за една услуга. Какво има, Малкълм? Преди около 5 минути ми се обади доктор Търнър от болницата. Каза, открил някакви отклонения в данните от изследванията, които тази седмица ми направи един робот. Иска да отида за по-подробен преглед. Епонин изчака търпеливо няколко секунди. Не разбирам, рече накрая. Каква е услугата? Малкълм си пое дълбоко дъх. Трябва да е нещо сериозно, Епонин. Щом иска да ме види сега? Ще дойдеш ли с мен? Сега. Възкликна Епонин и погледна часовника си. Почти 11, като светкавица през ума и премина оплакването на Кимбърли, че доктор Търнър е работохолик, не по-различен от онези черни роботи сестри. Припомни си удивително сините му очи. Добре, отвърна тя на Малкълм. Ще те чакам на гарата след 10 минути. Епонин рядко излизаше по това време. Откакто бе назначена за преподавател, тя прекарваше повечето си вечери в подготовка на уроците. Само една събота беше излязла с Кимбърли, Тоширо Накамура и още няколко от неговите хора. Отидоха в един наскоро открит японски ресторант. Но храната беше непривична, компанията се състоеше главно от азиатци, и след като бяха пинали доста, мъжете започнаха да правят прочувствени предложения. Кимбърли я упрекна, че се държала рязко и неприветливо, но Епонин отхвърли следващите предложения на съквартирантката си да се приобщава към тях. Епонин стигна до гарата преди Малкълм. Докато го чакаше, тя се оглеждаше наоколо и се удивляваше колко много се беше променило градчето от присъствието на хората. Я да видим, мислеше си тя. Пинта е пристигнала тук преди 3 месеца, Нина, 5 седмици след нея. А вече навсякъде има магазини, и около гарата, и в самото градче. Парадното облекло на човешкото съществуване. Ако останем тук година или две, колонията по нищо няма да се различава от земята. По време на краткото пътуване с влака Малкълм беше доста нервен и приказлив. Знам, че е сърцето, Епонин. Откако Олтер умря, изпитвам силна болка тук. Първоначално мислех, че си въобразявам. Не се тревожи, отвърна Епонин, успокоявайки своя приятел. Хващам се на бас, че не е нещо сериозно. Епонин с мъка държеше очите си отворени. Минаваше 3 сутринта. Малкълм беше заспал на пейката край нея. Какво прави този доктор? Чудеше се тя. Каза, че няма да се бави. Скоро след като пристигнаха, доктор Търнър прегледа Малкълм с компютризирания стетоскоп. После му каза, че се нуждае от по-подробни изследвания и го отведе в друга част на болницата. Малкълм се завърна след един час. Самата Епонин зърна доктора само за миг, когато той прие Малкълм в кабинета си за първоначалния преглед. Приятелка ли сте на господин Пийбоди? Дочу се глас. Епонин трябва да беше задрямала. Когато се отърси от съня, сините очи я гледаха втренчено само от метър разстояние. Докторът изглеждаше уморен и разтревожен. Да, отвърна тихо Епонин, опитвайки се да не разбуди мъжа, който спеше на рамото й. Той ще умре скоро.
Може би през следващите две седмици. Епонин усети как кръвта нахлува в главата й. Добре ли чух? Нима той каза, че Малкълм ще умре през следващите две седмици? Тя се вкамени. Ще му е нужна голяма подкрепа, за момент докторът направи пауза. Продължаваше да я гледа втренчено. Дали не се опитваше да си спомни къде я виждал преди? Ще можете ли да му помогнете? Аз. Надявам се, отвърна Епонин. Малкълм се размърда. Сега трябва да го събудим, рече докторът. В очите му не се долавяше никакво вълнение. Беше произнесъл своята диагноза, не предположение, без всякакъв намек за чувства. Ким е права, помисли си Епонин. Той е автомат също като роботите Тясо. По предложение на доктора Епонин придружи Малкълм по коридора и влезе с него в стаята, изпълнена с медицинска апаратура. Някой доста умен човек, обърна се доктор Търнър към Малкълм, е подбрал съоръженията, които са докарани от земята. Макар че персоналът е ограничен, диагностичната апаратура е първокласна. Тримата се доближиха до един прозрачен куб с размери метър на метър. Това удивително съоръжение се нарича органен проектор, каза доктор Търнър. Може да пресъздаде с най-малки подробности и съвсем точно всички основни органи в човешкото тяло. Това, което ще видим вътре сега, е графично компютърно изображение на вашето сърце, господин Пибоди, точно както бе изобразено преди 90 минути, когато инжектирах контрастното вещество в кръвоносните ви съдове. Доктор Търнър кимна към съседното помещение, където очевидно беше направено изследването на Малкълм. Докато вие седяхте на масата, продължи той, машината с голямата леща ви сканира милион пъти в секунда. Въз основа на разположението на контролното вещество и тези милиарди моментни скенерни снимки беше получено едно изключително точно триизмерно изображение на вашето сърце. Точно това виждате вътре в куба. Доктор Търнър млъкна, погледна за секунди в страни, а после се втренчи в Малкълм. Не се опитвам да усложнявам нещата, господин Пибоди, промълви тихо, но исках да ви обясня как точно съм разбрал какво не е наред при вас. Така че да осъзнаете, че не може да има грешка. Погледът на Малкълм беше подивял от страх. Докторът го хвана за ръка и го заведе на едно специално място край куба. Вижте тук, задната стена на сърцето близо до върха. Нали виждате и странната паяжина и набраздяването на тъканта? Това са мускулните влакна на сърцето ви и те са непоправимо атрофирали. Малкълм остана загледан в куба сякаш цяла вечност, после сведе глава и попита едва чуто. Ще умра ли, докторе? Доктор Търнър улови и другата ръка на своя пациент. Да, Малкълм. На земята вероятно можехме да се надяваме на сърдечна трансплантация. Тук обаче и дума не може да става за такова нещо, тъй като нито разполагаме с съответната апаратура, нито с подходящ донор. Ако желаеш, бих могъл да те отворя и да погледна отблизо какво става с сърцето ти. Но е почти невероятно да видя нещо, което би променило прогнозата. Малкълм поклати глава. По бузите му започнаха да се стичат сълзи. Епонин прегърна дребния човечец и също започна да плаче. Съжалявам, че ви забавих толкова, докато постави окончателната диагноза, рече доктор Търнър, но при такъв сериозен случай трябваше да бъда абсолютно сигурен. Малко по-късно Малкълм и Епонин се отправиха към вратата. Там Малкълм се извърна и попита. Какво да правя сега? Каквото ти душа иска, беше отговорът. Когато си отидоха, доктор Търнър се върна в своя кабинет, където по цялото му бюро бяха разхвърляни компютърните разпечатки от картона и изследванията на Малкълм Пибоди. Докторът беше силно разтревожен. Беше почти сигурен, не можеше да го твърди 100%, преди да извърши аутопсията, че Пибоди страда от същото заболяване на сърцето, което убил Уолтър Бракен в Санта Мария. Двамата бяха близки приятели от няколко години, още от времето на изолацията или в Джорджия. Не беше вероятно по някакво съвпадение и двамата да са заболели от една и съща болест на сърцето. Но ако не е съвпадение, тогава болестта явно беше заразна. Робърт Търнър поклати глава. Всяко заболяване, засягащо сърцето, беше тревожно. Но такова, което можеше да се предава от човек на човек, възможностите бяха ужасяващи. Доктор Търнър беше много изморен. Преди да облегне глава на бюрото, той направи списък на данните за вирусите, засягащи сърцето, които искаше да получи от базата данни. Сетне бързо заспа. 15 минути по-късно телефонът го събуди с рязък звън.
Обаждаше се една Тиаса от залата за спешни случаи. Две Гарсия са открили човешко тяло в Шерлотски и Алеси са тръгнали насам. От изображенията, които предадоха, смятам, че този случай изисква личното ви участие. Доктор Търнър си изми ръцете, като ги изтърка с четка, отново облече престилката и пристигна в залата за спешни случаи тъкмо преди двете Гарсия да докарат тялото. Дори той потрепери при вида на жестоко обезобразеното тяло. Главата беше почти напълно отсечена, висеше на тънка нишка мускул, лицето беше нарязано и обезформено до такава степен, че не можеше да се разпознае. Като допълнение в гениталната област на панталоните зееше кървава дупка. Двойката Тиасото такси се заловиха за работа, измиха кръвта и подготвиха тялото за аутопсия. Доктор Търнър седеше на един стол, по-далеч от тази сцена, и попълваше първия смъртен акт в Нюидън. Как му беше името? Запита той биотите. Единият прерови това, което беше останало от дрехите на мъжа, и откри неговата мъка лична карта. Дани. Марчело Дани. Сватбена песен. Едно. Влакът от Позитано беше пълен. Той спря на малката гара край брега на езерото Шекспир, на половината път до Бовоа, а оттам се изсипа пъстра тълпа от хора и хуманоиди. Мнозина от тях носеха кошници с храна, одеяла и сгъваеми столове. По-малките деца още от перона се втурнаха към ливадата, покрита с дебел пласт току-що окосена трева, която заобикаляше езерото. Те се смееха и се търкаляха надолу по полегатия склон, простриян на 150 метра между гарата и брега на езерото. Хората, които не желаяха да седят на тревата, можеха да се настанят на дървените трибуни, издигнати срещу тесния кей, който навлизаше на 50 метра във водата и едва тогава се разширяваше в правоъгълна платформа. На платформата бяха разположени микрофон, ораторска трибуна и няколко стола. Именно от тук, след като приключеше зарята, губернатор Уатанабе щеше да произнесе обръщението си по повод деня на заселването. На 50 метра вляво от трибуните семействата Уейкфилд и Уатанабе бяха разположили дълга маса, покрита с парче плат в синьо и бяло. По нея с вкус беше подредена храна саморъчно приготвена. Охладителите отдолу бяха пълни с напитки. Семействата и техните приятели стояха наоколо, хапваха си, играеха на разни игри или пък разговаряха дружелюбно. Сред хората се движеха два биота Линкълн и предлагаха напитки и дребни закуски на онези, които се намираха по-далече от масата и охладителите. Следобедът беше горещ. Даже прекалено горещ, трети в поредицата от изключително горещи дни. Но когато изкуственото слънце в купола високо над главите им завърши дъговидния си път и светлината полека-лека започна да избледнява, изпълнената с очакване тълпа по брега на езерото Шекспир забрави за горещината. Само минути преди светлината да се скрие напълно, пристигна един последен влак. Този път идваше от централния град и возеше колонисти, които живееха в Хаконе или Сан-Мигел, закъснелите не бяха много. Повечето хора бяха пристигнали рано, за да се разположат за пикника на тревата. Епонин пътуваше с последния влак. Първоначално бе решила изобщо да не идва на тържеството, но в последната минута промени намеренията си. Когато пристъпи от перона в тревата, Епонин се обърка. Имаше толкова много хора. Тук трябва да е целият Нюидън, помисли си тя. За Мики се прииска да не беше идвала. Всички бяха тук семейно или с приятели, а тя беше сама. Когато Епонин слезе от влака, Ели Уейкфилд играеше на конче с Бенджи. Дори и отдалече тя веднага разпозна своята учителка по ярко-червената лента на рукава. Епонин, мамо? Ели изтича към Никол. Може ли да я поканя при нас? Разбира се, отвърна Никол. Глас по високоговорителя прекъсна малкия оркестър, който свиреше, за да съобщи, че фойерверките ще започнат след 10 минути. Чуха се единични ръкопляскания. Епонин, извика Ели, насам. И тя й помаха с ръка. Епонин чу името си, но в спусналия се здрач не виждаше много добре. След няколко секунди се загледа в посока към Ели. Отправи се натам, но неволно блъсна едно току-що проходило дете, което се мотаеше само по тревата. Кевин, изпищя майка му, дръж се настрана от нея. След миг широкоплещест рус мъж сграбчи малкото момче, за да го отдръпне от Епонин. Мястото ти не е тук, не и при почтените хора. Леко разтреперена, Епонин продължи към Ели, която идваше да я пресрещне. Върви си у дома. 41. Извика една жена, която бе видяла случилото се преди малко.
дебело 10 годишно момче с камбест нос посочи Японин с пръст и обясни на сестра си нещо, което Японин не чу. Толкова се радвам да те видя, рече Ели, когато доближи своята учителка. Ще дойдеш ли да хапнеш нещо? Японин кимна. Жал ми е за тези хора, изрече Ели с достатъчно висок глас, та всички наоколо да я чуят. Срамота е да са толкова невежи. Ели поведе Японин към голямата маса и я представи. Хей, за всички, които не знаят, това е моята учителка и приятелка Японин. Тя няма второ име, така че не питайте за него. Японин и Никол се бяха срещали няколко пъти. Поприказваха си мило, докато един Линкълн предложи на Японин няколко зеленчукови пръчици и сода. Най-Уатанабе нарочно доведе своите близнаци Кеплер и Галилео, които едва преди седмица бяха навършили 2 годинки, за да ги представи на новодошлата. Голяма група колонисти от Позитано многозначително млъкнаха, когато Японин пое Кеплер. Хубаво, детето посочи с пръст, че лицето на Японин. Трябва да ти е доста трудно, изрече на френски Никол и кимна с глава към групата ококорени зрители. Ой, отвърна Японин. Трудно ли? Това е най-издържаното определение за тази година. Как ще звучи непоносимо? Не стига, че съм болна от някаква ужасна болест, която почти сигурно ще ме довърши. Не. На всичкото отгоре, трябва да нося тази превръзка, за да знаят другите и да ме избягват. Макс Пакет вдигна поглед от шахматната дъска и забеляза Японин. Здрасти, здрасти, ти трябва да си учителката, за която съм слушал толкова много. Това е Макс, представи го Ели, докато водеше към него Японин. Той е флиртаджия, но е безопасен. А по-възрастният господин, който не ни обръща внимание, е съдия Пьотър Мишкин. Правилно ли го произнесох, съдия? Да, разбира се, млада госпожице, отвърна съдия Мишкин, а погледът му не се откъсваше от шахматното табло. Подяволите, Пакет, какво се опитваш да направиш с този офицер? Както обикновено играеш или глупаво, или блестящо, аз не мога да реша кое от двете е сега. Най-накрая съдията вдигна глава, видя червената лента на Японин и се измъкна от стола, за да се изправи и да я поздрави. Съжалявам, госпожице, искрено съжалявам. Принудена сте да търпите достатъчно, за да трябва да понасяте дори най-дребните жестове на невъзпитание от този самовлюбен стар глупак. Минута или две преди началото на фойерверките от към западната част на езерото започна да се приближава голяма яхта. Дългата палуба беше украсена с ярки цветни светлини и припкащи млади хубавици. По продължение на борда беше изрисувано името на Камура. На главната палуба до руля. Японин разпозна Кимбърли Хендерсън, която стоеше до Тошио Накамура. Веселата група от яхтата помаха на хората от брега. Патрик Уейкфилд дотича до масата. Беше възбуден. Виж, мамо, Кати е на борда. Никол си сложи очилата, за да види по-ясно. Действително това беше дъщеря и побански костюм, тип бикини, която махаше от палубата. Точно това ни трябваше сега, промърмори на себе си Никол, а първата ракета избухна над главите и ми изпълни притъмнялото небе с цветове и светлина. На този ден преди 3 години, започна Кенджи Уатанабе речта си, един разузнавателен отряд от Пинта за първи път пристъпи в този нов свят. Никой от нас не знаеше какво ни очаква. По време на 2 дълги месеца, когато всеки дневно прекарвахме по 8 часа в сомнариума, ние си задавахме въпроса дали в Нюида невъзможно нещо, което поне да наподобява нормалния живот. Ранните ни страхове не се оправдаха. Нашите чуждоземни домакини, които и да са те, нито веднъж не се намесиха в живота ни. Възможно е, както твърдят Никол и някои други, те непрекъснато да ни наблюдават, но ние не усещаме присъствието им по никакъв начин. Извън нашата колония корабът Рама се е насочил към звезда, наречената Оцети, и се движи с невероятна скорост. Но тук във вътрешността, ежедневните ни дейности изобщо не са повлияни от изумителните външни условия, при които съществуваме. Преди дните, прекарани в сомнариума, докато все още пътешествахме в планетарната система около нашата родна звезда Слънцето, мнозина от нас вярваха, че периодът на наблюдение ще бъде кратък. Мислехме си, че след някой и друг месец ще ни върнат на Земята или на мястото, за което първоначално вярвахме, че сме се запътили, Марс, а третият космически кораб Рама ще изчезне в дълбините на космоса като 2 свои предшественика. Но днес, преди да се изправя пред вас, нашите навигатори ми съобщиха, че продължаваме да се отдалечаваме от Слънцето с скорост,
надвишаваща половината от тази на светлината. Така е вече повече от 2,5 години. Очевидно е, че ако имаме достатъчно късмет някой ден отново да се завърнем в нашата слънчева система, то този ден явно стои достатъчно далече в бъдещето. Всичко това определи главната тема на моето последно обращение към вас по случай деня на заселването. А тя е много прозаична. Приятели, съграждани, ние трябва да поемем цялата отговорност за съдбата си. Не можем да очакваме от великите сили, които създадоха за нас този малък свят, да ни спасяват от нашите грешки. Трябва да ръководим ню. Идън така, сякаш ние и децата ни ще останем тук завинаги. В нашите ръце е да подредим живота, който ще живеем, както ние, така и бъдещите поколения. В настоящия момент колонията е изправена пред редица предизвикателства. Забележете, че използвам думата предизвикателства, а не проблеми. Ако застанем рамо до рамо, ние можем да се справим с тези предизвикателства. Ако внимателно премислим дългосрочните последици на действията си, ще направим правилния избор. Но ако не сме в състояние да възприемем идеята за възнаграждение в бъдещето и за общото благо, тогава бъдещето на Ню Идън ще бъде безрадостно. Ще илюстрирам с един пример това, за което става въпрос. Ричард Уейкфилд обясни както пред телевизията, така и на срещи с обществеността, че главната схема, която контролира времето при нас, се основава на определени допускания за атмосферните условия вътре в поселището. И по-специално алгоритъмът за контрола на времето приема, че както нивото на въглеродния двуокис, така и концентрацията на праховите частици са по-ниски от дадена определена стойност. Не е нужно да разбирате много-много от математика, за да ви стане ясно, че ако възприетите допускания не са точни, изчисленията, които управляват външните входове на нашето поселище, ще бъдат погрешни. Но днес аз нямам намерение да изнасям научна лекция по един толкова сложен проблем. В действителност възнамерявам да говоря за политиката. Повечето наши учени смятат, че необичайното време през последните 4 месеца е резултат от прекалено високи нива на въглеродния двуокис и от запрашване на атмосферата. Ето защо моето правителство направи съответните предложения, за да се справи с тези проблеми. Всички наши препоръки обаче бяха отхвърлени от Сената. И то с какви мотиви? Предложението ни постепенно да се наложи възбрана върху камините, които в Ню Идън са напълно безсмислени, бе окачествено като ограничаване на личните свободи. Бе отхвърлена и препоръката ни, подкрепена с много подробно предварително проучване да се възстанови част от мрежата на сок с цел да се компенсира загубата на растителна покривка, причинена от разработването на части от Шерлудски алес и северните тревни площи. Мотивите? Опозицията изтъкна като аргумент, че колонията не може да се справи с тази задача и в допълнение изтъкна, че сок ще консумират много енергия, което ще доведе до болезнени и значителни ограничения в консумацията на електричество от населението. Дами и господа, смешно е да си заравяме главата в пясъка и да се надяваме, че тези проблеми с околната среда ще изчезнат от само себе си. Всеки път, когато отлагаме нещо, това води до по-големи трудности за колонията в бъдеще. Не вярвам, че мнозина от вас възприемат само залъгването на опозицията, че някак си ще успеем да разберем как функционира чуждоземният алгоритъм за времето и ще го настроим да действа в съответствие с повишеното количество на въглеродния двуокис и запрашеност. Каква самонадеяност? Никол и най-внимателно наблюдаваха реакцията на хората към речта на Кенджи. Неколцина от неговите поддръжници му бяха намекнали да говори за приятни и оптимистични неща, без да обсъжда критичните проблеми. Губернаторът обаче беше твърдо решен да произнесе знаменитата си реч. «Изгуби ги», пошепна Найна Никол. «Прекалено педантичен е». По трибуните, където в този момент седяха приблизително половината от присъстващите, се забеляза известно раздвижване. Яхтата на Накамура, която по време на фойерверките беше пуснала котва близо до брега, многозначително отплува малко след като губернатор Уатанабе започна речта си. От околната среда Кенджи се прехвърли към ретровирус РВ-41. Това беше въпрос, събудил силни страсти сред колонистите, затова вниманието на публиката нарасна значително. Губернаторът разказа за героичния напредък, постигнат от медицинския персонал на Ню Идън под ръководството на доктор Робърт Търнър, но подчерта, че все още са необходими огромни проучвателни работи, за да се намери начин за лечението й.
Сетне заклейми хистерията, която беше наложила прокарването на указ независимо от наложеното на неговето, който задължаваше всички колонисти с РВ-41 антитела през цялото време да носят червени ленти. Уу, развикаха се голяма група азиатци от другата страна на трибуните. Нещастните хора и без това са подложени на достатъчно страдания. Продължаваше Кенджи. Те са курви и педерасти, извика един мъж иззад, групата на Уейкфилд и Латанабе. Хората около него се разсмяха и заръкопляскаха. Доктор Търнър неколкократно е потвърждавал, че това заболяване, подобно на повечето болести, причинени от ретровируси, се предава само по кръвен и полов път. Тълпата стана неуправляема. Никол се надяваше, че Кенджи е забелязал това и ще пропусне някои части от речта си. Той имаше намерение да обсъди също така и благоразумието или неблагоразумието да се разширяват проучвателните работи в рама извън пределите на Нюидън, но вече разбираше, че е изгубил вниманието на слушателите си. За миг губернатор Латанабе замълча, сетне и свири пронизително в микрофона. Това временно възцари тишина. Искам да кажа още няколко думи и те няма да засегнат никого. Както ви е известно, ние с съпругата Мина имаме близнаци. Чувстваме се така, сякаш сме получили Божията благословия. Днес, на този ден на заселването, призовавам всеки го от вас да си помисли за своите деца и да си представи някой друг ден на заселването, след 100 или може би дори след 1000 години. Представете си, че сте изправени лице в лице с тези, които сте създали, децата на децата на вашите деца. И както им говорите и ги прегръщате, дали ще можете да им кажете, че сте направили всичко възможно, за да им оставите един свят, в който да имат шанса да открият щастието? Патрик пак беше възбуден. Към края на пикника Макс го беше поканил да прекара нощта и следващия ден във ферма Пакет. Новият семестър започва в сряда, осведоми младият мъж майка си. Нали мога да отида? Моля те. Никол беше разтревожена от реакцията на тълпата към речта на Кенджи и в първия момент не проумя за какво моли сина ти. След като го накара да повтори въпроса, тя хвърли поглед към Макс. Ще си грижиш ли добре за сина ми? Макс Пакет се ухили и утвърдително закима с глава. Двамата с Патрик изчакаха, докато биотите разчистят буклуците от пикника, и сетне заедно се отправиха към перона. Половин час по-късно те бяха на гара Сентрал Сити в очакване на редките композиции, обслужващи селско-стопанския район. На отсрещния перон група са колежани на Патрик се качваха на влака за Хаконе. Защо не дойдеш? Извика един от тях към Патрик. Цяла нощ пиенето е безплатно. Макс наблюдаваше как Патрик проследява с поглед приятелите си, които се качваха на влака. Били си някога в Вегас? Запита той. Не, сър. Майка ми и Чичо. Ходи ли ти се? Колебанието му беше достатъчно за Макс. Секунди по-късно двамата се качиха на влака за Хаконе с веселата компания. Самият аз не си падам особено по това място, продължи Макс, когато вече бяха на път. Изглежда фалшиво и безсъдържателно. Но определено си струва да се види и става за развлечение, когато си сам. Преди малко повече от 2 години и половина, много скоро след като престанаха периодите на ежедневно ускорение, Тошио Накамура съвсем точно си направи сметката, че вероятно колонистите ще останат в Нюидън Рама за доста дълго време. Още преди Конституционният съвет да се събере за първи път и да избере Никол Дюжарден за временен губернатор, Накамура беше решил, че ще стане най-богатият и най-властен човек в колонията. Разчитайки на подкрепата на затворниците, която беше спечелил по време на пътуването с Санта Мария от Земята до Марс, той разшири личните си контакти и веднага след въвеждането в колонията на банки и парична система започна да изгражда своята империя. Накамура беше твърдо убеден, че в Нюидън най-добрата стока за продан ще бъдат удоволствието и възбудата. Първото му начинание, малко игрално казино, тутък си се увенча с успех. Следващата му стъпка бе да закупи част от селско-стопанската земя, разположена източно от Хаконе, и да построи първия хотел в колонията заедно с още едно казино, което се намираше редом с него. Добави малък, дискретен клуб, където домакини бяха жени, обучени в японските обноски. Той бе последван от клуб с подолнопробни момичета. Всичко, с което се заловеше, преуспяваше.
боравейки ловко с своите капитали, много скоро след избирането на Кенджи Уатанабе за губернатор, Накамура беше в състояние да закупи от правителството 1/5 от Шерлутския лес. Това даде възможност на Сената да отложи налагането на по-високи данъци, необходими за финансирането на проучвателните работи по РВ-41. Част от младата горичка бе изсечена и на нейно място се издигна личният дворец на Накамура, а също и нов луксозен комплекс от хотел, казино, ресторант, стадион за развлечения и няколко клуба. Укрепвайки своя монопол, Накамура усилено и успешно действаше за прокарването на закон, който да ограничава хазарта само в района на Хаконе. След това неговите гангстери убедиха всички бъдещи предприемачи, че всъщност никой не би желал да навлиза в хазартния бизнес и да се конкурира с крал Джап. Когато властта му вече не можеше да бъде оспорвана, Накамура позволи на своите сподвижници да се захванат с проституцията и наркотиците. Те не бяха обявени извън закона в обществото на Нюидън. Към края на мандата на Уатанабе, когато политиката на правителството започна все по-често да влиза в противоречие с неговите лични интереси, Накамура реши, че трябва да контролира и официалната власт. Но не искаше той самият да се впряга в тази отекчителна работа. Имаше нужда от някой, когото можеше да води за носа. Така че завергува нещастния бивш командир на Пинта, Ян Макмилън, който беше загубил в първите губернаторски избори срещу Кенджи Уатанабе. Накамура предложи на Макмилън губернаторския пост в замяна на отстъпчивостта на шотландеца. Нищо във Вегас дори и най-бегло не можеше да се сравни с колонията. По проекта на Уейкфилд и Орела основният архитектурен стил на Нюидън беше до крайност функционален и опростен, линиите – изчистени, геометрията – обичайна, фасадите – прости. Вегас беше претрупан, крещящ, в разрез с всичко наоколо, смесица от архитектурни стилове. Но беше интересен и младият Патрик Отул остана видимо впечатлен, когато двамата с Макс Пакет преминаха през парадните двери на комплекса. О! Възкликна той, докато зяпаше огромния мигащ надпис над портала. В никакъв случай не искам да ти развалям впечатлението, моето момче, рече Макс, докато си палеше цигара, но енергията, необходима за да работи само този знак, може да захранва 1 квадратен километър сок. Говориш като мама и чичо, отвърна Патрик. Преди да влезе в казиното или в който и да е от клубовете, всеки посетител трябваше да се разпише в регистъра на собственика. Накамура не оставяше нищо на случайността. В архивите му се пазеха подробни досиета за това, какво е правил всеки един от тях, докато е бил вътре. По този начин Накамура разбираше кои клонове на бизнеса му трябваше да се разширят и най-вече кой е специалният и предпочитан порок или пороци на всеки един от неговите клиенти. Макс и Патрик влязоха в казиното. Докато стояха край една от двете маси за игра на зарове, Макс се опитваше да обясни на младежа правилата на играта. Патрик обаче не можеше да отклони погледа си от оскъдното облекло на разнасящите коктейлите сервитьорки. Чука ли си някога, момче? Запита Макс. Не разбрах, сър, отвърна Патрик. Прави ли си някога секс, искам да кажа, има ли си полово сношение с жена? Не, сър. Един глас вътре в Макс му казваше, че не е негова работа да въвежда младежа в света на удоволствието. Същият глас му напомняше, че тук е Нюидън, а не Арканзас, в противен случай той щеше да заведе Патрик в Ксанадо и да го почерпи с първото сексуално изживяване. В казиното се намираха повече от 100 души, огромна тълпа, като се има предвид числеността на населението в колонията. И всичките, изглежда, се забавляваха чудесно. Сервитьорките действително раздаваха безплатни питиета, с най-голямата бързина, на която бяха способни. Макс успя да докопа две маргарити звезда и подаде едната на Патрик. Звезда маргарита, вид коктейл, б. Пере. Не виждам никакви биоти, отбеляза Патрик. В казиното няма такива, отвърна Макс. Не обслужват дори и масите, където щяха да са по-ефективни от хората. Крал Джаб вярва, че тяхното присъствие потиска инстинкта на хората към хазарта, но ги използва широко в ресторантите си. Кого виждам? Макс Пакет? Макс и Патрик се извърнаха. Към тях се приближаваше красива млада жена в елегантна розова рокля. Не съм те виждала от месеци. Здравей, Саманта, отвърна Макс, след като няколко секунди остана неестествено мълчалив. А кой е този красив младеж? Запита Саманта, потрепвайки с дълги мигли към Патрик.
Това е Патрик О'Тул, отвърна Макс. Той е. О, мили господи, възкликна Саманта. Никога по-рано не съм се срещала с някой от първите колонисти. Преди да продължи, няколко секунди тя го разгледа изпитателно. Кажете, господин О'Тул, вярно ли е, че сте проспали години? Патрик кимна срамежливо. Приятелката ми Голди твърди, че цялата история е измислица и че всички вие сте агенти на МПВ. Тя дори не вярва, че изобщо сме напускали марсианската орбита. Голди казва, че досадното време, което изкарахме в контейнерите, също е част от измамата. Уверявам ви, мам, отвърна любезно Патрик, че ние действително прекарахме много години в сън. Когато родителите ми ме затвориха в спалния контейнер, аз бях само на 6 години. Когато се събудих, изглеждах така, както изглеждам сега. Намирам го удивително, макар че не разбирам за какво друго е. И така, Макс, накъде си се запътил? Между другото, няма ли да ме представиш? Извинявай. Патрик, това е госпожица Саманта Портер от големия щат Мисисипи. Тя работи в Ксанадо. Аз съм проститутка, господин О'Тул. Една от най-добрите. Срещал ли си преди проститутка? Патрик се изчерви. Не, мам. Саманта повдигна с пръст брадичката му. Сладък е, обърна се тя към Макс. Доведи го. Ако е девствен, мога да го обслужа безплатно. Тя целуна леко Патрик по устните, сетне се врътна и се отдалечи. След напускането на Саманта Макс не можеше да измисли какво да каже. На езика му се въртеше нещо като извинение, но реши, че не е необходимо. Постави ръка на рамото на Патрик и двамата се отправиха обратно към казиното. Вътре масите, на които се правеха високи залози, бяха оградени с кордони. Хайде сега, Йо, извика млада жена, която стоеше с гръб към тях. 5 и 6, правят Йо. Патрик погледна удивено Макс. Това е Кати, рече и побърза да се приближи към нея. Кати беше напълно погълната от играта. Дръпна набързо от цигарата, обърна питието, което и подаде един мургав мъж от дясно, после вдигна зара високо над главата си. Всички числа. Подаде чиповете на крупието. Тук са 26 плюс 5 марки на твърдо 8. Сега, ела, 44, изрече и с извъртане на китката метна зара към противоположната страна на масата. 44, изкрещя в хор тълпата около масата. Кати подскачаше на място, прегърна гаджето си, гавратна още едно питие и всмукна дълго и упойващо от цигарата. Кати, обади се Патрик точно когато тя отново се готвеше да хвърли зара. Тя се спря по средата на движението и се обърна, изглеждаше заинтригувана. Да ме вземат мътните, ако това не е малкото ми братче. Кати се препъна, докато дойде да го поздрави. През това време крупието и другите играчи около масата и крещяха да продължи. Ти си пияна, Кати, рече тихо Патрик, докато я държеше в ръцете си. Не, Патрик, отвърна Кати и се втурна отново към масата. Аз летя. Качила съм се на моя собствена ракета и летя към звездите. Тя се извърна към масата за зарове и вдигна високо дясната си ръка. Е, хайде сега, Йо. Тука ли си, Йо? Извика високо. 2. Сънищата й отново нахлуха в ранните утринни часове. Никол се събуди и се опита да си припомни какво бе сънувала, но успя да възстанови само някой и друг отдален образ. В един от сънищата бе видяла само главата на Омех. Нейният прапрадядо я предупреждаваше за нещо, но Никол не бе разбрала какво и казва. В друг сън бе видяла Ричард да навлиза в спокойните води на океана, а веднага след това една разрушителна вълна с грохот се втурна към брега. Никол разтърка очи и хвърли поглед към часовника. Беше малко преди 4. Цяла седмица почти всяка сутрин по едно и също време, помисли тя. Какво ли означават? Изправи се и прекоси стаята в посока към банята. Малко по-късно вече се намираше в кухнята по спортен екип, където изпи чаша вода. Един биот Абрахам Линкълн, който стоеше неподвижен край стената в края на кухненския плот, се активира и приближи до Никол. Желаете ли кафе, госпожо Уейкфилд? Изрече, вземайки от ръката и празната водна чаша. Не, Линк, отвърна тя. Сега излизам. Ако се събуди някой и ме потърси, кажи му, че ще се върна преди 6. Никол тръгна по коридора към външната врата. Преди да напусне къщата, тя се отби в кабинета от дясно на коридора. По дялото бюро на Ричард бяха разпилени книжа, както от двете страни, така и върху самия компютър, който бе проектирал и сглобил сам.
Ричард се гордееше изключително много с него. Никол го бе подтикнала да го направи, макар да не бе вероятно, че той може да измести любимата му електронна играчка, стандартния джобен компютър намка. Ричард го пазеше с благоговение още от времето преди изстрелването на Нютон. По някои от листовете Никол разпозна почерка на Ричард, но не можа да разбере нищо от символите на компютърния език. Напоследък прекарва тук много време, помисли Никол и усети как я пробожда чувство на вина. Макар да не е сигурен в правилността на това, което прави. Първоначално Ричард бе отказал да участва в опитите да се декодира алгоритъмът, управляващ времето в Нюидън. Никол много ясно си спомняше спора помежду им. Ние приехме да участваме в демократичното управление, бе изтъкнала тя. И ако ти решиш да пренебрегнеш неговите закони, това ще бъде опасен прецедент за останалите. Това не са закони, беше я прекъснал Ричард. Това е само едно решение. И ти много добре знаеш, че решението е страшно глупаво. И ти, и Кенджи се борихте срещу него. А освен това, нали точно ти ми каза веднъж, че наше задължение е да издигаме глас срещу глупостта на мнозинството? Моля те, Ричард. Разбира се, ти можеш да обясниш на всеки го защо мислиш решението за погрешно. Но опитите по алгоритъма сега са цел на компанията. И колонистите знаят, че ние сме близки с Уатанабе. Ако ти пренебрегнеш решението, ще излезе, че Кенджи нарочно се опитва да подкопае. Докато Никол си припомняше спора с своя съпруг, погледът ти блуждаеше из стаята. Когато мислите й отново се върнаха в настоящето, тя с изненада установи, че се е втренчила в три малки фигурки, подредени върху една открита полица над бюрото на Ричард. Принц Хал, Фалстаф, Т.Б. Колко време изтече, откак Ричард ни развличаше нас? Никол се върна към дългите и еднообразни седмици, последвали събуждането на семейството. Докато чакаха пристигането на другите колонисти, роботите на Ричард бяха основното им средство за развлечение. Никол все още чуваше радостния смях на децата и виждаше как съпругът ѝ се усмихва доволен. Онези времена бяха подразбираеми, по-обикновени. Тя затвори вратата на кабинета и продължи нататък по коридора. После животът стана прекалено сложен, за да има време за игра. Сега вие, малки приятели, си седите тихо на полицата. Навън на моравата, под светлината на уличната лампа, Никол се спря за миг до стойката на велосипедите. Поколеба се, гледайки колелото си, после се извърна и се отправи пеша към задния двор. Минути по-късно вече беше прекосила затревената площ зад къщата и се намери на пътеката, която извиваше нагоре към планината Олимп. Никол вървеше бързо. Беше се замислила дълбоко. Дълго време не обърна никакво внимание на това, което я заобикаляше. Мисълта изкачаше от тема на тема, от проблемите, нападнали Нюидън и странните сънища, които се повтаряха, до тревогите и за децата и по-специално за Кати. Стигна до едно разклонение на пътеката. Малка, изработена с вкус табелка обясняваше, че 80 метра по-нататък по лявото разклонение се намира станцията на кабинковия лифт, който се изкачва до върха на планината Олимп. Присъствието на Никол беше засенчено от електронните детектори и в отговор от към лифта се зададе един робот Гарсия. Няма нищо, извика Никол. Ще продължа пеша. С всяка извивка на зигзаговидната пътека, която пълзеше нагоре по склона на планината, гледката ставаше все по-внушителна. Никол спря на едно от разширенията, което се намираше на 500 метра височина и на около 3 км от дома на семейство Уейкфилд. Загледа се към Нюидън. Нощта беше ясна, във въздуха нямаше никаква влага. Днес няма да вали, помисли си Никол, защото знаеше, че в дните, когато падаха дъждове, утрините бяха богати на руса. Точно под нея се намираше градчето Бовоа, а светлините на новата фабрика за мебели й позволяваха да различи повечето от познатите постройки в района дори и от това разстояние. На север градчето Сан Мигел се скриваше от масива на планината. Но в другия край на колонията, точно срещу притъмнелия Сентрал Сити, Никол можеше да види водопадите светлина, които заливаха Вегас на Накамура. Тутък си е обзе лошо настроение. Това дяволско място е отворено по цяла нощ, проскърца с зъби. Използва жизнено необходими източници на енергия и предлага безвкусни развлечения. Когато зърна Вегас, Никол не можеше да не се сети за Кати. Толкова талант по природа, отбеляза на ум тя. Тъпа болка в сърдечната област съпроводи образа на дъщеря й.
не можеше да не се запита дали Кати все още будува в блещукащия фантастичен живот от другата страна на колонията. И така колосално пропилян. Поклати тя глава. Ричард и Никол често си говореха за Кати. След политиката на Нюидън Кати беше втората тема, по която се караха. И не беше съвсем точно да се каже, че се караха за политика. Просто Ричард живееше с чувството, че всички политици, с изключение на Никол и може би на Кенджи Уатанабе, са, като цяло безпринципни. Така че караницата му се състоеше в бърза присъда над безцветните дебати в Сената или дори над тези в съдебната зала на Никол, след което отказваше да разговаря по въпроса. Кати беше другият повод за напрежение между тях. Ричард постоянно твърдеше, че Никол се държи към нея прекалено строго. Обвиняваме, мислеше си Никол, докато се взираше в далечните светлини, че не прекарвам достатъчно време с Кати. Твърди, че най-критичният период от живота си децата прекараха почти без майка, защото аз се впуснах в политиката. Кати вече почти не се прибираше у дома. Все още имаше собствена стая в къщата на семейство Уейкфилд, но прекарваше повечето нощи в един от модните апартаменти, изградени от Накамура в границите на комплекса Вегас. Как успяваш да си плащаш найма? Запита тя една вечер дъщеря си малко преди да си разменят обичайните любезности. А ти как мислиш, майко? Запита воинствено Кати. Работя, ето как. Нали разполагам с много време? В университета изучавам само 3 предмета. И какво работиш? Ами играй ролята на домакиня или пък забавлявам. Нали знаеш, каквото е необходимо? Отговорът на Кати бе доста мъгляв. Никол загърби светлините на Вегас. Напълно естествено е, че Кати е объркана. Изобщо не е имала юношество. Но въпреки това нещата не вървят както трябва. Никол продължи забързано нагоре, като се опитваше да пропъди нарастващата тъга. Между 500 и 1000 метра височина планината беше покрита с дървета, които бяха пораснали близо 5 метра. Тук, в един изключително мрачен участък с дължина повече от километър, пътеката към билото се виеше между планината и външната стена на колонията. Почти към края на усойния участък имаше малка пролука, от която се откриваше изглед на север. Никол бе стигнала до най-високата точка на своето изкачване. Тя спря на разширението и се загледа към Сан Мигел. Ето го доказателството, помисли си и поклати глава, че и тук, в Нюидън, ние се провалихме. Въпреки всичко в рая също има бедност и отчаяние. Тя бе видяла зараждането на проблема, всъщност предсказа го още към края на едногодишния си мандат като временен губернатор. По ирония на съдбата точно тогава се зароди процесът, породил Сан Мигел, където стандартът на живот бе два пъти по-нисък от този в другите 3 градчета на Нюидън. Началото бе веднага след пристигането на Пинта. Колонистите от тази първа група се установиха в югоизточното градче, което по-късно бе наречено Бавоа. Така те създадоха прецедент, който беше повторен след пристигането на Нина. В ход бе планът за свободен избор на местоживеене, така че почти всички азиатци решиха да се заселят заедно в Хаконе. Европейците, белите американци и азиатците от Средния изток предпочетоха Позитано или това, което беше останало от Бавоа. А мексиканците, другите латиноамериканци, светнокожите американци и африканците до един се ориентираха към Сан Мигел. Като губернатор Никол се бе опитала да реши проблема на де-факто създадената сегрегация. Тя изработи един утопичен план за ново заселване, според който във всяко едно от 4 селища трябваше да попаднат представители на различните раси в такова процентно съотношение, което да отразява колонията като цяло. Предложението и може би щеше да бъде прието, ако беше направено в ранната история на колонията и по-специално непосредствено след дните, прекарани в Сомнариума. Тогава повечето колонисти гледаха на Никол като на богиня. Но година след това стана много късно. Свободната инициатива вече бе създала различия както в личната собственост, така и в собствеността на недвижимо имущество. Дори и най-верните последователи на Никол си даваха сметка колко неприложима е в този момент нейната идея за ново заселване. Когато мандатът и на губернатор завърши, Сенатът гръмко одобри назначаването и от Кенджи за един от 5-те постоянни съдии на Нюидън. Независимо от това нейният имидж в колонията пострада значително, когато започнаха навсякъде да се коментират направените от нея забележки в защита на пропадналия план за презаселване. Никол продължи да настоява,
че за колонистите е важно да живеят в малки, задружни квартални общества, за да може от тях да се развие разбиране към расовите и културни различия. Тогава нейните опоненти определиха възгледите й като безнадеждно наивни. Още няколко минути Никол остана загледана в примигващите светлини на Сан Мигел, а през това време тялото й попиваше пота от напрегнатото изкачване на планината. Точно когато се обърна да си тръгва обратно към дома, в спомените й нахлуха други примигващи светлини, на град Давос, Швейцария, там долу на планетата Земя. По време на последната си ски ваканция Никол и Женевиев бяха вечеряли в един ресторант на планината Давос. След вечеря те стояха на терасата, уловени за ръце в сковаващия студ. На много километри под тях светлините на Давос блестяха като малки скъпоценни камъчета. При спомена за изяществото и интелекта на първата си дъщеря, която не бе виждала от толкова много години, в очите на Никол нахлуха сълзи. Благодаря ти още веднъж, Кенджи, промърмори на себе си, като си припомни снимките, които новият ти приятел бе донесъл на Земята. Благодаря за това, че сподели с мен за посещението ти при Женевиев. Докато Никол се спускаше надолу по склона, около нея пак се възцари мрак. Този път стената на колонията се намираше от лявата й страна. Тя продължаваше да си мисли за живота в Нюидън. Точно сега се нуждаем от смелост. Смелост, ценност и прозорливост. Но дълбоко в сърцето си тя се страхуваше, че най-лошото все още предстои. За нещастие, мислеше си тя с горчивина, Ричард, аз, та дори и децата останахме чужденци, независимо от всичко, което направихме. Малко вероятно е да успеем да променим нещо. Ричард направи проверка, за да се убеди, че трите хуманоида Айнщайн са възпроизвели правилно всичките процедури и данни, които се намираха на няколкото монитора в кабинета му. Когато четиримата напускаха къщата, Никол го целуна. Прекрасен човек си, Ричард Уейкфилд. Ти си единствената, която мисли така, отвърна той, усмихвайки се на сила. И само аз си го зная, за момент Никол замълча. Високо ценя това, което вършиш. Зная, че... Няма да закъснявам, прекъсна я той. Ние с биотите имаме да проверим само две хипотези. Ако и днес не успеем, ще се откажем. Ричард се забърза към гарата на Бово. Трите биота го следваха по петите. Взеха влака за Позитано. Той правеше съвсем кратък престой край големия парк около езерото Шекспир, където преди два месеца бе отпразнуван денят на заселването. Няколко минути по-късно Ричард и придружаващите го хуманоиди слязоха в Позитано и пресичайки градчето, се отправиха към югозападния ъгъл на колонията. Там, след като личните им карти бяха проверени от един човек и две Гарсия, им бе позволено да минат през изхода на колонията и да навлязат в пръстена, който опасваше Нюидън. Преди да стигнат до единствената врата, изрязана в дебелата външна стена, която опасваше поселището, трябваше да минат само още една кратка електронна проверка. Вратата се отвори и Ричард поведе хуманоидите към вътрешността на рама. Ричард Уейкфилд изпитваше прекалено много опасения, когато 18 месеца по-рано Сенатът гласува да се разработи и пусне в действие проникваща сонда, която да определи условията в околната среда на рама, в непосредствена близост с техния модул. Той бе в състава на комисията, която направи преглед на инженеринговия проект на сондата. Страхуваше се, че външната среда може да е прекалено враждебна за човека и че формата на сондата няма да гарантира неприкосновеността на тяхната обител. Изразходвани бяха много време и средства, за да се подсигури херметизацията на Нюидън по време на цялата процедура, дори когато сондата си пробива път през стената. Ричард загуби доверието на колонията, когато се оказа, че външната среда в рама не се различава значимо от тази в Нюидън. Отвън цареше постоянен мрак и съществуваха незначителни периодични вариации в атмосферното налягане и в съставните елементи, но като цяло средата в рама дотолкова съвпадаше с средата в колонията, че човеците изследователи не се нуждаеха от космонавтски костюми. Две седмици след като първата сонда установи благоприятната атмосфера отвън, колонистите бяха привършили с картографирането на онази част от централната равнина, която беше достъпна за тях. Нюидън и още една почти идентична правоъгълна конструкция, разположена на юг, Ричард и Никол бяха убедени, че тя представлява обител на друга форма на живот, бяха оградени в един много по-обширен, също правоъгълен район. Неговите невероятно високи метал-носиви бариери го отделяха от останалата част на рама.
На юг и на север тези бариери представляваха продължение на стените на самите модули, но както от източната, така и от западната им страна имаше по около 2 км свободно пространство. В четирите ъгъла на този външен правоъгълник бяха разположени масивни цилиндрични конструкции. Ричард и останалият технически персонал на колонията бяха убедени, че ъгловите цилиндри, до които достъпът бе невъзможен, съдържат течностите и изпомпващите механизми, чрез които се поддържат условията на средата вътре в модулите. Новооткритият външен район нямаше друг покрив, освен обвивката на самата рама, и заемаше по-голямата част от северния полуцилиндър на космическия кораб. Единствената постройка между двата модула в централната равнина беше просторна хижа с формата на игло. Именно тук се помещаваше контролният център на Нюидън, разположен на 2 км южно от стената на колонията. Когато напуснаха Нюидън, Ричард и тримата Айнщайн се отправиха към контролния център, където работеха вече от 3 седмици, като се опитваха да проникнат в главния контролен блок, управляващ времето в Нюидън. Независимо от протестите на Кенджи Уатанабе, сенатът бе отпуснал средства за радикални усилия, които да бъдат положени от най-добрите инженери на колонията с цел промяна алгоритъма на времето. Политиците бяха обнародвали този закон, след като изслушаха експертното мнение на група японски учени. Според тях излизаше, че в Нюидън действително могат да се поддържат стабилни климатични условия, въпреки повишеното ниво на въглероден двуокис в степента на запрашеност в атмосферата. Това заключение крайно допадна на политиците. Ако действително не се налагаше да се забранява с закон изгарянето на дърва, нито да се въвеждат отново мрежите сок, а само да се пренагласи някой и друг параметър в чуждоземния алгоритъм, който в края на краищата е бил проектиран въз основа на някои допускания, вече невалидни, то тогава. Ричард мразеше тази логика. Наричаше я избягвай проблема колкото се може по-дълго. Независимо от това той се съгласи да се заеме с задачата както заради апелите на Никол, така и защото останалите инженери от колонията претърпяха пълен провал в опитите си да вникнат поне в едно звено на алгоритъма, контролиращ климата в Нюидън. Обаче настоя да работи предимно сам, единствено с помощта на хуманоидите Айнщайн. В деня, когато Ричард реши да опита за последно да декодира алгоритъма на климата в Нюидън, той и неговите биоти минаха и през един участък, отстоящ на около километър от изхода на колонията. Под големите осветителни тела се бяха струпали архитекти и инженери, които работеха край една много дълга маса. Каналът няма да ни затрудни, почвата е много мека. Ами отходните води. Шахти ли ще строим, или ще ги извозваме обратно в Нюидън за преработка? Енергийните нужди на това градче ще бъдат значителни. Не само за осветление, поради заобикалящия мрак, но също и за различните прибори. Освен това се намираме доста далеч от Нюидън и трябва да вземем предвид обичайните загуби по трасето. Ще се наложи да употребим най-добрите свръхпроводници, с които разполагаме. С месеца от отвращение и ярост заля Ричард, докато слушаше този разговор. Архитектите и инженерите проучваха възможностите да се изгради селище извън Нюидън, което да поеме носителите на РВ-41. Проектът, наречен Авалон, бе плод на деликатен политически компромис, постигнат между губернатор Уатанабе и опозицията. Кенджи бе дал съгласието си да се отпуснат средства за това проучване, за да демонстрира, че е непредубеден по въпроса как да се реши проблемът РВ-41. Ричард и тримата Айнщайн продължиха по пътеката в южна посока. Северно от контролния център настигнаха група хора и биоти, които се бяха отправили към мястото на сондажите на другия модул. Носеха внушителна апаратура. Здрасти, Ричард, поздрави Мерилин Блекстоун, сънародничката му британка, която по негова препоръка бе оглавила проекта по сондирането. Мерилин бе от Торнтън, Съмърсет. Инженерската си диплома бе получила през 2232 в Кеймбридж и беше изключително компетентна. Как върви работата? Запита Ричард. Ако разполагаш с малко време, ела да видиш, предложи Мерилин. Ричард остави тримата Айнщайн край контролния център и придружи Мерилин и нейния екип през централната равнина към втория модул. Докато вървеше, той си припомни разговора с Кенджи Уатанабе и Дмитрий Уланов, който се бе състоял в кабинета на губернатора след обеда преди официалното приемане на проекта за сондирането. Искам да знаете, беше заявил Ричард,
че съм категорично против каквито и да било опити да се нарушава неприкосновеността на другия модул. Ние с Никол сме почти сигурни, че там се помещава друга форма на живот. Няма нито една причина, която да ни принуждава да вършим това. Да предположим, че е празна, отвърна Дмитрий. Да предположим, че този модул е създаден за нас, в случай, че сме достатъчно умни, за да разберем как да го използваме. Дмитрий, Ричард почти викаше, чули си изобщо нещо от това, което двамата с Никол повтаряме месеци наред? Все още продължаваш да се придържаш към тази абсурдна хомоцентрична представа за нашето място в Вселената. Понеже сме доминиращият вид на планетата Земя, ти приемаш, че сме висши същества. Не сме. Сигурно има стотици. Ричард, гласът на Кенджи беше тих, знаем твоето становище по въпроса. Но колонистите от Нюидън не са съгласни с теб, те никога не са виждали Орела, октопаяците или някое от другите фантастични същества, за които говориш. Искат да знаят дали разполагаме с пространство, в което можем да се разгърнем. Още тогава Кенджи бе оплашен, си мислеше Ричард, докато заедно с изследователския екип приближаваше към втория модул. И все още изпитва ужас, че Макмилън ще победи Уланов в изборите и ще предаде колонията на Накамура. Два хуманоида Айнщайн започнаха работа веднага, щом екипът пристигна на мястото за сондажа. Много внимателно нагласиха компактната лазербор машина на мястото, където в стената вече бе образувано отверстие. Само след 5 минути бормашината бавно започна да разширява отвора в метала. Колко дълбоко сте проникнали? Запита Ричард. За сега само 35 см, отвърна Мерилин. Работим много бавно. Ако стената е със същата дебелина като нашата, ще минат поне още 3 или 4 седмици, преди да я преодолеем. Между другото, спектрографският анализ на стружките от стената показва, че е направена от същия материал като нашата. А след като проникнете във вътрешността, Мерилин се разсмя. Не се безпокой, Ричард. Следваме всичко, което си препоръчал. Ще има поне 2 седмици на пасивно наблюдение, преди да продължим с следващата фаза. Ще им дадем възможност да реагират, ако те наистина са вътре. Скептицизмът в гласа й бе очевиден. И ти ли, Мерилин? Възкликна Ричард. Какво ви става на всички? Нима мислиш, че Никол, аз и децата сме съчинили всичките тези истории? Необичайните твърдения изискват необичайни доказателства, отвърна тя. Ричард поклати глава. Понечи да възрази на Мерилин, но си даде сметка, че има да върши по-важна работа. Възпитано довърши разговора, като се ограничи в рамките на колегиалните отношения, а след няколко минути се отправи назад към контролния център, където го чакаха айнщайновците. Най-хубавото в работата на хуманоидите Айнщайн бе, че Ричард можеше мигновено да изпробва различни варианти. Всеки път, когато му хрумнеше нещо, можеше да го изложи пред някой от биотите и да бъде сигурен, че то ще бъде изпълнено точно. Самите айнщайновци никога не предлагаха нов метод, в замяна на това притежаваха съвършена памет и често напомняха на Ричард, ако някоя от идеите му наподобява друга, по-ранна, която се е провалила. Всички други инженери от колонията, които се бяха заели да модифицират алгоритъма за времето, най-напред се опитаха да разберат как работи чуждоземният суперкомпютър, разположен в средата на контролния център. Това беше основната им грешка. Ричард, който предварително беше наясно, че вътрешните операции на този суперкомпютър не се различават много от вълшебството, се концентрира върху изолирането и идентифицирането на изходните сигнали, които излъчваше този огромен процесор. В края на краищата, разсъждаваше той, основната структура на процеса трябва да е проста. Някакъв набор от величини определя във всеки един момент климатичните условия вътре в Нюидън. Чуждоземните алгоритми трябва да използват данните за тези величини, за да изработят и изпратят команди към огромните цилиндрични конструкции, в които се осъществяват действителните физически процеси, довеждащи до промяна на атмосферата вътре в градчетата. Не му отне много време да изработи обща функционална диаграма на процеса. Поради отсъствие на пряк електрически контакт между контролния център и цилиндричните конструкции, беше очевидно, че между двата обекта съществува електромагнитна връзка. Но от какъв тип? Когато сканира спектъра, за да разбере в коя част на вълновия диапазон се осъществява връзката, Ричард откри множество потенциално възможни сигнали.
Анализът и тълкуването на тези сигнали беше като да търсиш игла в купа сено. С помощта на хуманоидите Айнщайн накрая Ричард успя да определи, че най-честото излъчване е в зоната на късите вълни. Цяла седмица той и роботите каталогизираха обмяната на микровълнови сигнали, като същевременно разглеждаха климатичните условия в Нюидън. Опитваха се да се спрат върху специфичен набор параметри, модулиращи силата на отговора от страна на цилиндрите. През същата тази седмица Ричард изпита и пусна в действие един преносим микровълнов предавател, който той и роботите бяха изработили съвместно. Целта му бе да създаде команден сигнал, който да има характеристиките на този, който идва от командния център. Първият сериозен опит се оказа пълен провал. Ричард допусна, че проблемът може да е в точността на избора на подходящ момент за предаването. Ето защо следващото, което направи с помощта на Айнщайновците, бе да разработи контролна схема на последователността, която да даде възможност да се излъчват сигнали с точно една фемтосекунда. По този начин цилиндрите щяха да получават сигналите в изключително кратък отрязък време. Миг след като Ричард изпрати към цилиндрите това, което смяташе за нов набор от параметри, от към контролния център, прозвуча силен алармен сигнал. Секунди след това образът на орела подобно на привидение се появи във въздуха над Ричард и биотите. Човешки същества, изрече холографският образ на орела, бъдете много внимателни. Проектът на контрола за деликатния баланс на вашия модул бе свързан с много параметри. Не променяйте тези критично важни алгоритми, освен ако не се налага действително. Макар да бе шокиран, Ричард реагира на часа, като нареди на Айнщайновците да запишат това, което виждат. Орелът повтори своето предупреждение и изчезна, но цялата сцена се съхраняваше във видеозаписващата подсистема на хуманоидите. 3. Вечно ли ще останеш така депресиран? Запита Никол съпруга си, който седеше срещу нея на масата. Пък и до момента нищо ужасно не се е случило. Времето е прекрасно. Мисля, че дори е по-добро от преди, Чичо Ричард, подхвърли Патрик. В университета ти си герой, макар и някои от момчетата да мислят, че си наполовина извънземен. Ричард успя да се усмихне. Правителството не следва препоръките ми, изрече тихо. Изобщо не го е грижа за предупреждението на Орела. В инженеринговия отдел дори има хора, които твърдят, че аз самият съм създал холограмата на Орела. Можете ли да си го представите? Кенджи ти вярва, скъпи. Тогава защо позволява на онези, дето работят с времето, постоянно да покачват мощността на предизвикания отговор? В никакъв случай не може да бъде предсказан дългосрочният ефект от това. За какво се безпокоиш, татко? Ели зададе въпроса си малко по-късно. Балансът в газова среда с обема на нашата атмосфера е много сложен процес. Ели, а освен това аз много уважавам извънземните, които проектираха инфраструктурата на Нюидън. Именно те настояваха въглеродният двуокис и степента на запрашаване да се поддържат под определено ниво. Трябва да им е било известно нещо. Патрик и Ели приключиха с закуската и се сбогуваха. Няколко минути след като децата излязоха от къщи, Никол заобиколи масата и сложи ръце върху раменете на съпруга си. Помниш ли вечерта, когато заедно с Патрик и Ели обсъждахме Алберт Айнщайн? Ричард сбърчи чело. По-късно същата нощ, когато вече бяхме в леглото, аз казах, че откритието на Айнщайн за връзката между материята и енергията е било ужасяващо, защото е довело до появата на ядреното оръжие. Помниш ли какво ми отговори? Ричард поклати глава. Ти ми каза, че Айнщайн е бил учен и цял живот се е трудил, търсейки познанието и истината. Няма ужасно познание, ужасно е само това, което другите човешки същества правят с познанието, това бяха твоите думи тогава. Ричард се усмихна. Ти май се опитваш да ме освободиш от отговорността по въпроса с климата. Може би, отвърна Никол, като се наведе и го целуна по устата. Знам, че си сред най-умните, сред най-съзидателните хора, живели някога, и не искам да носиш на плещите си цялата вина на колонията. Ричард отвърна на целувката изпод черта на жар. Ще можем ли да свършим, преди Бенджи да се събуди? Прошепна той. Днес не е на училище, а с нощи си легна късно. Може би, отвърна Никол с кокетна усмивка. Дай да опитаме. Първото ми дело започва едва в 10.
Предметът, който Епонин преподаваше на учениците от горните класове в Централната гимназия, беше простичко назован изкуство и литература. Обхващаше различните аспекти на културата, която колонистите бяха оставили зад себе си поневременно. В основния си курс Епонин обхващаше много културен и най-разнообразен комплект от източници и поощряваше учениците да осъществяват самостоятелни проучвания в която и да е интересуваща ги област. Тя винаги използваше предварително подготвен план и опорни точки, но беше от онези преподаватели, които се съобразяват с интересите на учениците. Самата Епонин смяташе Лесми за ръбъл звезда на Виктор Юго за най-великия роман на света, а съгражданина си от Лимош, импресиониста от 19 век Пьер Огюст Ренуар, за най-съвършения измежду всички художници. И двамата и сънародници бяха включени в учебния план, но тя бе подредила останалия фактически материал така, че да представи и другите нации и култури по достоинство. Звезда клетниците Фехре. Б. Пехре. Всяка година хуманоидите Кавабата и помагаха с училищната пиеса и за това съвсем естествено беше именно романите на истинския Кавабата Хиляди жерави и Снежна страна да бъдат представителни за японската литература. Трите седмици, посветени на лириката, обхващаха поезията от Фрост и Рилке до Омар Хайам. И въпреки това основният политически фокус попадаше върху Бенита Гарсия не само защото хуманоидите Гарсия присъстваха навсякъде в Нюидън, но и защото и животът, и поезията на Бенита очароваха младите хора. В годината, когато от Епонин се изискваше да носи на ръката си червена лента, уроците й посещаваха само 11 ученика от горните класове. Резултатът от кръвните й проби бе поставил училищната администрация пред сложна дилема. Директорът на гимназията храбро се противопостави на група агресивни родители предимно от Хаконе, които настояваха Епонин да бъде уволнена от гимназията. Въпреки това той и персоналът до някъде се бяха поддали на историята, обхванала колонията и направиха предмета на Епонин факултативен. В резултат броят на учениците беше много по-малък, отколкото през изминалите две години. Ели Уейкфилд беше любимата ученичка на Епонин. Независимо от големите празноти в познанията на девойката, които се дължаха на годините, прекарани в сън, нейната природна, интелигентност и жажда за знания радваха окото. Епонин често и възлагаше специални задачи. За учебния час, в който щяха да започнат изучаването на Бенита Гарсия по случайност той бе предвиден за същата сутрин, когато Ричард Уейкфилд обсъди с дъщеря си своето безпокойство относно контрола на климата в колонията. Ели беше помолена да наизусти едно от стихотворенията от първата стихосбирка на Бенита Гарсия «Мечти на едно мексиканско момиче», написано още когато мексиканката била в пубертета. Преди декламацията на Ели Епонин реши да възбуди въображението на младежите, като накратко им разкаже живота на Бенита. Истинската Бенита Гарсия е била една от най-удивителните жени, живели някога, започна Епонин и посочи с глава към безизразния биот Гарсия, който и помагаше в ежедневното преподаване на материала. Тя е била поет, космонавт, политически лидер, мистик, а животът ѝ представлява както отражение на историческата епоха, в която живее, така и вдъхновение за всички. Баща е бил едър земевладелец от мексиканския щат Юкатан, далече от артистичното и политическото сърце на нацията. Бенита е била единствено дете на майка индианка от племето Май и доста по-възрастен баща. По-голямата част от детството си е прекарала в обширната плантация, която граничи с фантастичните руини на Мачо Пикчу в Уксмал. Когато била малко момиче, Бенита често си играела сред пирамидите и древните постройки на хилядолетния обреден център. Още при постъпването си в училище, тя се проявила като талантлива ученичка, но това, което действително я откроявало сред нейните съученици, били присъщия и плам и въображение. Бенита написала първото си стихотворение на 9 години. На 15, когато се намирала в елитния пансион в столицата на Юкатан, Мерида, вече две от стихотворенията е били отпечатани в престижния Диарио ди Мексико. След като завършила средното си образование, Бенита изненадала и родители, и учители, като им съобщила, че възнамерява да стане космонавт. През 21-29 тя била първата мексиканка, приета в Космическата академия в Колорадо. Когато след 4 години се дипломирала, вече било започнало отдръпването от космоса.
След кризата в 2134 светът изпаднал в депресия, позната като големия хаос, и на практика всички космически проучвания били прекратени. В 2137 Бенита била уволнена от МКА и смятала, че кариерата и на космонавт е приключила. През 2144 един от последните междупланетни транспортни лайнери, Джеймс Мартин, криволяво долетял от Марс до Земята. На борда му се намирали предимно жени и деца от марсианските колонии. Космическият кораб едва успял да се добере до земна орбита. По всичко личало, че пасажерите ще загинат. Бенита Гарсия и трима нейни приятели от космонавтския корпус с хитрост измъкнали един спасителен кораб и успели да приберат 24-ма от пътниците в една от най-зрелищните спасителни мисии на всички времена. Въображението на Елия отнесе от разказа на Епонин и тя си представи колко забавно трябва да е била по време на спасителната мисия на Бенита. Бенита управлявала космическия кораб ръчно, без пряка връзка, която да ръководи операцията от Земята, и рискувала живота си, за да спаси други хора. Възможно ли е да съществува по-голяма себеотдайност по отношение на представителите на твоя вид? Докато си мислеше за самопожертвователността на Бенита Гарсия, пред очите на Ели изплува образът на майка й. Последва серия от картини, свързани с Никол. Най-напред Ели видя майка си облечена в съдийската роба да говори пред сената. После Никол, която масажира врата на баща и в кабинета му късно през нощта. Никол, която търпеливо обучава Бенджи ден след ден, която кара колело заедно с Патрик към тенис игрището в парка или казва на Линк какво да приготви за вечеря. В последната картина Никол седеше край леглото на Ели и отговаряше на въпроси за живота и любовта. Моята майка е моята героиня, неочаквано осъзна тя. И тя е себеотрицателна като Бенита Гарсия. Представете си, ако можете, едно младо мексиканско момиче на 16 години, което си е дошло у дома от пансиона и бавно се изкачва нагоре по стръмните стъпала на пирамидата на заклинателя в Уксмал. Утринта е топла, защото е пролет. Под нея игуаните играят между скалите и руините. Епонин кимна към Ели. Беше дошло време за стихотворението. Тя се изправи и започна да рецитира. Ти всичко си видял, древни змейо, и радостите, и сълзите ни, и сърцата ни, изпълнени с мечти, но и с ужасяващи желания. Нима и майката на моята майка индианка не е седяла на тези стъпала. Преди хиляди години тук тя е разказвала за силни страсти, които не е пожелала и не е могла да сподели с никой друг. Нощем се взирам в звездите. Осмелявам се да видя себе си сред тях. Сърцето ми кръжи над пирамидите, витае над всемирните възможности. О, да, Бенита, шепнат игуаните. Да е отговорът ни за теб. Да и за майката на майка ти. Мечтите и купнежите и отпреди толкова години ще бъдат сбъднати чрез теб. Когато Ели свърши, бузите й блестяха от стеклите се сълзи. Учителката и нейните съученици вероятно си мислеха, че е дълбоко развълнувана от стихотворението и от експозето за Бенита Гарсия. Нямаше как да разберат, че Ели току-що бе преживяла емоционално прозрение, че току-що тя бе открила колко дълбоко обича и уважава майка си. Беше последната седмица от репетициите на училищната пиеса. Епонин бе избрала една стара творба в очакване на Годо, написана от нобелиста от 20 век Самуел Бекет. Темата й бе много подходяща за живота в Нюидън. Двамата главни герои Ели Уейкфилд и Педро Мартинес, красиво 18 годишно момче, едно от опасните хлапета, прибавени към състава на колонистите в последните месеци преди излитането, бяха облечени от главата до петите в дрипи. Епонин не би се умяла да постави пиесата без хуманоидите Кавабата. Биотите проектираха и създадоха декорите, костюмите, насочваха светлините и дори провеждаха репетициите, когато тя не можеше да присъства. Училището разполагаше общо с 4 кавабата и през 6-те седмици, които предхождаха представлението, трима от тях бяха на подчинение на Епонин. Чудесно, извика Епонин и се приближи към учениците си на сцената. Да кажем, че сме приключили за днес. Госпожице Уейкфилд, обади се кавабата номер 052, на три места репликите ви не бяха точни. Там, където речта ви започва. Утре ще й кажеш, прекъсна го Епонин и го отпрати с внимателен жест на ръката. Тогава то ще й говори повече, тя се извърна с лице към малкия състав. Има ли въпроси?
Знам, че сме разговаряли за това и преди, госпожице Епонин, обади се колебливо Педро Мартинес, но много ще ми помогнете, ако го обсъдим отново. Вие ни казахте, че Годо не е личност, че той или то всъщност е една идея или измислица. Че ние всички очакваме нещо. Съжалявам, но ми е трудно да проумея точно какво. Цялата пиеса на практика е едно обсъждане колко абсурден е животът, отвърна Епонин след няколко секунди. Ние се смеем, защото виждаме себе си в тези скитници на сцената. Смеем се, защото, когато те заговорят, ние чуваме своите думи. Това, което Бекет е доловил, е купнежът в човешкия дух. Който и да е той, Годо ще оправи всичко. Някак си той ще промени живота ни и ще ни направи щастливи. Възможно ли е Годо да е Господ? Запита Педро. Напълно. Или дори свръхразвитите извънземни, които са построили космическия кораб Рама и контролират орбиталния възел, където са били Ели и нейното семейство. Всяка сила или власт, или същество, което е панацея за страданията на света, може да бъде Годо. Ето защо пиесата е общо приета. Педро. От към задната част на малката аудитория прозвуча заповеднически вик, свърши ли вече? Само минутка, Марико, отвърна младежът. Обсъждаме нещо много интересно. Защо не дойдеш? Девойката японка остана на входа. Не, отвърна грубо тя. Не желая. Епонин освободи състава и Педро скочи от сцената. Докато младежът бързаше към вратата, Ели се приближи към своята преподавателка. Защо й разрешава да се държи така? Зачуди се гласно. Не ме питай, отвърна Епонин, свивайки рамене. Когато става въпрос за отношения между хората, аз не съм експерт. Тази кабаяши е голяма проклетия, помисли Епонин, когато си припомни как Марико се бе отнесла към Ели и нея самата една вечер след репетиция, сякаш бяха някакви гадни боболечки. Понякога мъжете са толкова глупави. Епонин, имаш ли нещо против родителите ми да присъстват на последната репетиция с костюмите? Запита Ели. Бекет е един от любимите драматурзи на баща ми. Ще бъде чудесно, отвърна Епонин. Твоите родители винаги са добре дошли. Освен това искам да им благодаря. Госпожице Епонин, викна младежки глас от другия край на помещението. Беше Дерек Брюър, един от учениците на Епонин, който по-детски си падаше по нея. Дерек на бегом изкачи стъпалата до тях и отново изкрещя. Чухте ли новините? Епонин поклати глава. Възгудата на Дерек беше очевидна. Съдия Мишкин обяви червените ленти за антиконституционни. Няколко секунди бяха необходими на Епонин, за да асимилира новината. До тогава Дерек вече бе стигнал до нея, възхитен, че е първият, който я съобщава. Ти, сигурен ли си? Току-що го чухме по радиото в офиса. Епонин се протегна към омразната лента на рукава. Погледна към Дерек и Ели и с рязко движение я смъкна от ръката си и я метна във въздуха. Докато наблюдаваше как пада надолу, образувайки дъга, очите й се изпълниха с сълзи. Благодаря ти, Дерек. Само след миг Епонин се намери в два чифта млади ръце, които я прегръщаха. Поздравления, изрече тихо Ели. 4. Заведението за хамбургери в Сентрал Сити се въртеше изцяло от биоти. Два Линкълн управляваха оживената закусвалня, 4 Гарсия изпълняваха домашните поръчки на клиентите. Храната се приготвяше от двойка Айнштайновци, а цялата зона за хранене се поддържаше безукорно чиста от една единствена тясо. Заведението носеше огромни печалби на своя собственик, защото единствените разходи по него бяха тези за първоначалното преустройство на сградата и за хранителните продукти. Всеки четвъртък, когато работеше в болницата като доброволка, Ели вечеряше тук. В деня, който влезе в историята като ден на прокламацията на Мишкин, Ели не бе сама в бистрото. При нея беше седнала вече свободната от дъмгосващата лента Епонин. Чудя се как не сме се засекли в болницата, запита тя и лапна един пържен картоф. Всъщност, какво правиш там? Най-вече разговарям с болните деца, отвърна Ели. Има 4 или 5, които са с сериозни заболявания, а едно малко момченце дори е носител на РВ-41. Те са много благодарни, когато ги посещават хора. Хуманоидите тясо са изключително експедитивни, когато става въпрос за управлението на болницата и извършването на различните манипулации, но не са толкова състрадателни.
Ако въпросът ми не те засяга, запита Епонин, след като сдъвка и глътна парче от хамбургера, защо го правиш? Ти си млада, красива, здрава. Сигурно има хиляди други неща, които би предпочела да вършиш. Не съвсем, отвърна Ели. Както знаеш, майка ми има подчертано развито чувство по отношение интересите на общността, а след като съм разговаряла с хлапетата, не се чувствам безполезна, за момент се поколеба. Освен това, когато съм сред хората, се чувствам някак неловко. Физически аз съм на 19 или 20 години, на практика, старица в гимназията, обаче нямам никакъв социален опит, Ели се изчерви. Една от моите приятелки в училище ми каза, че момчетата са убедени, че съм извънземна. Епонин се усмихна на своята любимка. Да си извънземен е дори по-добре, отколкото да си носител на РВ-41. Но младежите ще направят голям пропуск, ако те подпомогнат. Двете жени приключиха с вечерята и напуснаха ресторанта. Отидоха на площада в Сентрал Сити. В средата му се издигаше паметник в формата на цилиндър, който бе посветен на церемонията, свързана с празника за първия ден на заселването. Паметникът беше висок всичко на всичко 2,5 метра. На нивото на очите в цилиндъра беше провесена прозрачна сфера с диаметър 50 см. Малката светлинка в центъра и представляваше слънцето, а плоскостта, успоредна на настилката, беше елиптичната равнина, в която се разполагаха Земята и другите планети на Слънчевата система. Светлинките, разпръснати из сферата, показваха местата на всички звезди в радиус 20 светлинни години от Слънцето. Един светлинен лъч свързваше Слънцето и Сириус, посочвайки пътя, изминат от семейство Уейкфилд по време на тяхната одисея към орбиталния възел и обратно. Друг тъничък лъч започваше от Слънчевата система и отразяваше траекторията, следвана от рама Трето Римско, откакто бе поела край Марс с заселниците, човеци. Чуждоземният космически кораб, който беше представен като мигаща червена светлина, по-настоящем се намираше на 1/3 от разстоянието между Земята и звездата Тауцети. Разбрах, че идеята за този паметник принадлежи на баща ти, изрече Епонин, когато двете жени застанаха край звездната сфера. Да, отвърна Ели, когато става въпрос за електроника и наука, татко има страхотно въображение. Епонин се взираше в мигащата червена светлина. Изобщо ли не го вълнува това, че не пътуваме към Сириус и орбиталния възел, а в съвсем друга посока? Ели свира мене. Не мисля. Не го обсъждаме много-много. Веднъж ми каза, че така или иначе никой от нас не е в състояние да проумее какво вършат извънземните. Епонин огледа площада. Виж всички тези хора, забързани на някъде. Повечето от тях никога не се спират да видят къде сме. Аз проверявам нашето местоположение поне веднъж седмично. Внезапно стана много сериозна. Откакто ми поставиха диагнозата, че съм РВ-41 положителна, изпитвам непреодолима нужда да знам точно къде се намирам във Вселената. Питам се дали това не е част от страха, че умирам. След дълго мълчание Епонин обгърна раменете на Ели. Питала ли си някога орела за смъртта? Не, отвърна тихо Ели. Но когато напуснахме орбиталния възел, аз бях само на 4 години. Сигурно не съм имала представа за смъртта. Когато бях дете, аз разсъждавах по-детски. Рече на себе си Епонин. Тя се разсмя. Тогава за какво си говорила с орела? Не си спомням съвсем точно. Патрик ми е разказвал, че орелът особено много обичал да ни гледа как си играем с играчките. Наистина ли? Това е очудващо. От описанията на майка ти останах с впечатление, че орелът е твърде сериозен, за да се интересува от игра. Все още го виждам ясно в спомените си, макар че съм била толкова малка. Но не си спомням гласа му. Сънувала ли си го някога? Запита няколко секунди по-късно Епонин. О, да, много пъти. Веднъж седеше на върха на огромно дърво и ме гледаше през облаците. Епонин се разсмя отново. После припряно погледна часовника си. Имам час при лекаря и ще закъснея. Ти кога трябва да си в болницата? В 7. Тогава е по-добре да тръгваме. Когато Епонин се появи в приемната на доктор Търнър за редовния преглед, който и правеха на всеки 2 седмици, дежурната тя Соя заведе в лабораторията, взе и кръв и урина и после я покани да седне. Хуманоидът осведоми Епонин, че докторът ще дойде и седичка.
В чакалнята се намираше и един катранено черен мъж с проницателен поглед и приятелска усмивка. «Здравей», поздрави той, когато очите им се срещнаха. «Казвам се Амадо Диаба и съм аптекар». Епонин също се представи, като през това време си мислеше къде ли е срещала този човек. «Знаменит ден, а?» отбеляза мъжът след кратко мълчание. «Какво облегчение да захвърлим омразните ленти!» Сега Епонин си спомня Амадо. Беше го виждала един или два пъти на груповите срещи на болните и носителите на РВ-41. Някой беше казал, че Амадо е прихванал вируса вследствие на кръвопреливане през първите дни от основаването на колонията. «Колко ли сме общо?» питаше се тя. 93-ма. Или май 94. Петима от тях са хванали болестта от кръвопреливане. Изглежда големите събития винаги вървят ръка за ръка, тък му казваше Амадо. Прокламацията на Мишкин бе оповестена само часове, преди да се появят многокраките. Епонин го изгледа въпросително. «За какво говориш?» «Още не си чула за многокраките». Възкликна Амадо с лека усмивка. «Къде си била?» Амадо изчака няколко секунди, преди да се впусне в обяснения. През последните няколко дни изследователският екип, който работи при другия модул, разширяваше прохода. Днес те неочаквано са се изправили лице в лице с шест странни същества, които изпълзели от направената в стената дупка. Очевидно тези многокраки, както ги нарече телевизионният репортер, живеят в другия модул. Наподобяват космати топки за голф, прикачени към гигантски начленени крака. Движели се много, много бързо. Около час лазили по хората, по биотите, по оборудването. Сетне изчезнали обратно в отвора. Епонин тък му се готвеше да зададе някакъв въпрос за многокраките, когато доктор Търнър излезе от своя кабинет. «Господин Диаба, госпожице Епонин, разполагам с подробни сведения за всеки го от вас. Кой ще влезе първи?» Докторът все още притежаваше най-страхотните сини очи в колонията. «Господин Диаба беше тук преди мен», отвърна Епонин, «така че...» «Винаги предимство на дамите», прекъсна я Амадо. «Дори и в Нюидън». Епонин пристъпи в кабинета на доктор Търнър. «За сега всичко е наред», обърна се към нея докторът, когато останаха насаме. «Вирусът е от теб, но няма никакви признаци за поражение на сърдечните мускули. Не зная причината, но при някои заболяването определено прогресира по-бързо, отколкото при други. Как е възможно, прекрасни мой лекарю, толкова внимателно да следиш всички показатели за здравословното ми състояние и нито веднъж да не забележиш погледите, които ти хвърлям? Ще продължим с терапията за подпомагане на имунната система. Тя няма сериозни странични ефекти и може би все пак до някъде ти помага, щом до сега не сме забелязали доказателства за разрушителна активност на вируса. А иначе добре ли си?» Двамата излязоха заедно от стаята. Доктор Търнър отново припомни на Епонин симптомите, които щяха да покажат, ако вирусът е преминал в нов етап на развитие. Докато разговаряха, вратата се отвори и в чакалнята влезе Ели Уейкфилд. В първия момент доктор Търнър не забеляза нейното присъствие, но миг по-късно той очевидно се сепна. «Мога ли да ти помогна, млада госпожице?» запита той. «Дойдох да питам нещо, Епонин», отвърна безразлично Ели. «Ако ви преча, мога да почакам отвън». Доктор Търнър поклати отрицателно глава, а последните му бележки към Епонин прозвучаха някак разхвърлено. В първия момент тя дори не разбра какво се е случило. Но когато си тръгваше заедно с Ели, видя как докторът се загледа в нейната ученичка. 3 години купнях да видя този израз в очите му. Вече си мислех, че не е способен на това. Ели, Господ да я благослови, изобщо не го забеляза. Отмина още един дълъг ден. Когато вървеше по пътя от гарата до апартамента си в Хаконе, Епонин се чувстваше безкрайно изтощена. Емоционалното облегчение, което бе изпитала след свалянето на лентата, вече бе отминало. Сега беше леко потисната и същевременно се опитваше да се пребори с ревността си към Ели Уейкфилд. Спря се пред апартамента. Широката червена лепенка на вратата предупреждаваше всички, че тук живее носител на РВ-41. Отново изпълнена с благодарност към съдия Мишкин, Епонин не отлепи. Отдолу на вратата остана по-светла ивица. «Утре ще я боядисам», помисли си тя. Веднага щом влезе, Епонин се отпусна на един футьойл и се пресегна за цигара. Докато я палеше, предчувстваше удоволствието.
Никога не пуша в училище пред учениците, опита се тя да се оправдае пред себе си. Не им давам лош пример. Пуша само тук. У дома. Когато съм сама. Епонин почти никога не излизаше вечер. Жителите на Хаконе и бяха показали ясно, че не е желана в тяхната общност. Две отделни делегации я бяха помолили да напусне селището, а на няколко пъти на вратата си намираше гадни бележки. Но Епонин се заинати и отказа да се премести. Кимбърли почти никога не си стоеше вкъщи, така че Епонин разполагаше с много повече жилищно пространство, отколкото би могла да си позволи при нормални обстоятелства. А и беше наясно, че носител на РВ-41 няма да бъде посрещнат добре никъде в колонията. Епонин бе заспала на фотиола и сънуваше поле, обрасло с жълти цветя. Не чу тропането по вратата, докато то не стана твърде силно. Разсъни се и хвърли поглед към часовника, беше 11. Когато отключи, в апартамента на Хлу Кимбърли Хендерсън. О, Еп, толкова се радвам, че си тук. Имам страшна нужда да поговоря с някого. Някой, на когото мога да се доверя. Кимбърли с рязък жест запали цигара и тутък си се впусна в несвързан монолог. Да, да, зная, измърмори, когато забеляза неодобрението в погледа на Епонин. Права си. Друсена съм. Но се нуждаех от това. Доброто старо кокомо. Измамното усещане, че струваш нещо, е по-добро, отколкото да се чувстваш лайно. Тя дръпна неистово от цигарата и издуха дима на кратки, накъсани интервали. Задникът му с задник този път наистина го направи, Еп. Изхвърли ме зад борда. На дървеното копеле, мисли си, че всичко му е позволено. Търпях любовните му истории, дори от време на време разрешавах някои от по-младите момичета да се присъединяват към нас, тройките освежават секса. Но винаги съм била Ицхибан номер 1 звезда, или поне си мислех, че съм. Звезда номер 1 Итал. Б. Пехре. Кимбърли завъртя фаса в пепелника и закърши ръце. Малко й оставаше да избухне в сълзи. Тази вечер ми каза, че се местя. Моля, питам глас, какво искаш да кажеш? Изнасяш се, казва той. Няма усмивка, няма обяснение. Събери си багажа, казва, отзад в Ксанадо има един апартамент за теб. Ами там живеят курвите, казвам аз. Той се усмихва леко и не казва нищо. Значи съм уволнена, казвам аз. Избухвам. Не можеш да направиш това, казвам. Опитвам се да го ударя, но той хваща ръката ми и ме шамаросва яко през лицето. Ще правиш каквото ти наредя, казва. Няма, копел дак гаден. Грабвам една ваза и я хвърлям. Тя се разбива в масата и парчетата се пръскат. След секунди двама мъже са извили ръцете ми зад гърба. Отведете я, казва крал Джаб. Заведоха ме в новия апартамент. Той е много хубав. В дрешника има голяма кутия на Вито Кокомо. Изпуших доста и полетях. Хей, рекох си, не е чак толкова лошо. Поне няма да угаждам на странните сексуални желания на Тошио. Отидох в казиното и се забавлявах, бях на седмото небе, докато не ги зърнах. Съвсем открито, пред очите на всички. Полудях, крещях, пищях, проклинах, дори я нападнах. Някой ме удари по главата. Бях на пода на казиното, Тошио се надвеси над мен. Ако още веднъж направиш това, изсъска той, ще те заровят до Марчело Дани. Кимбърли закри лицето си с ръце и започна да хлипа. О, Еп, изрече секунди по-късно, чувствам се толкова безпомощна. Към кого да се обърна? Какво мога да направя? Преди Епонин да успее да каже каквото и да било, Кимбърли говореше отново. Зная, зная, мога да се върна отново на работа в болницата. Все още имат нужда от сестри, истински. Между другото, къде е Линкълн? Епонин се усмихна и посочи дрешника. Браво, разсмя се Кимбърли. Дръж робота на тъмно. Изкарай го да почисти банята, да измие съдовете, да сготви. После, тряс, обратно в дрешника. Изхихика. Оная им работа не става за нищо, знаеш ли? Искам да кажа, те имат нещо там долу или нещо подобно на него, нали в края на краищата са анатомично съвършени. Но не го вдигат. Една нощ, когато бях сама и се бях надрусала, накарах един да ми се качи, но той не знаеше какво да прави, когато му викнах бутай. Беше почти толкова кофти, колкото с някои мъже, които познавам. Кимбърли скочи и взе да кръстосва стаята. Не съм съвсем сигурна защо дойдох, изрече и запали нова цигара. Мислех, че може би ти аз, искам да кажа, нали бяхме известно време приятелки.
Гласът ти прекъсна. Започна да ми минава, започвам да се чувствам потисната. Отвратително е, ужасно. Не мога да го понеса. Не зная какво очаквах, но ти си имаш свой живот. По-добре да вървя. Кимбърли пресече стаята и механично прегърна Епонин. Пази се, чули. Не се тревожи за мен. Ще се оправя. Едва когато вратата се затвори зад Кимбърли, Епонин осъзна, че не е продумала нито дума, докато бившата й приятелка е била тук. Тя беше сигурна, че повече няма да види Кимбърли.